31. Някои тайни са дори още по-дълбоки. Когато Ария отвори очи, нещо мокро и миризливо облизваше лицето й отгоре додолу. Тя протегна ръка, която потъна в мека, топла козина. Незнайно по каква причина лежеше на пода в студиото. Една светкавица освети стаята и тя видя жена Кавана и нейното куче да седят на пода до нея. Ария рязко седна и изпищя. Всичко е наред. Извика жена, като я улови за ръката. Не се страхувай. Всичко е наред. Ария се плъзна назад, отдалечавайки се от жена, и удари главата си в крака на близката маса. Не ме наранявай, прошепна тя. Моля те. Ти си в безопасност, увери я жена. Мисля, че те обзе паниката. Бях дошла да си взема скицника, но после те чух, и когато се приближих към теб, ти припадна. Ария се чу как преглъща тежко в тъмнината. Една жена от курса за тренировка на кучета водачи получава пристъпи на паника, затова съм запозната до някъде с тях. Опитах се да се обадя за помощ, но мобилният ми телефон не работи, затова реших да остана с теб. През стаята премина полъх, който донесе миризмата на мокър асфалт, която обикновено действаше успокояващо на Ария. Тя наистина се чувстваше така, сякаш е била връхлетяна от пристъп на паника, беше потна и дезориентирана, а сърцето й биеше като полудяло. Колко дълго бях така? Изграчи тя и придърпа надолу карираната си униформена пола. Около половин час, отвърна жена. Може би си ударила главата. Или пък просто съм имала нужда от сън, пошегува се Ария, но веднага след това и се доплака. Жена не искаше да я нарани. Жена беше седяла до нея, една непозната, докато тя е лежала неподвижно на земята. Сигурно се е примъкнала в скута и е говорила на сън. Внезапно и прилуша от вина и срам. Трябва да ти кажа нещо, изведнъж изтърси тя. Името ми не е Джесика. Казвам се Ария. Ария Монтгомери. Кучето на жена кихна. Знам, отговори тя. Ти. Знаеш? Успях. Да позная. По гласа ти. Жена прозвуча така, сякаш се извиняваше. Но защо просто не ми каза още в самото начало, че си ти? Ария стисна здраво очи и притисна ръце към бузите си. Поредната светкавица озари стаята и Ария видя жена да седи на пода, подгънала крака и хванала глезените си с ръце. Ария си пое дълбоко дъх, може би най-дълбокия в живота й. Не ти казах, защото. Има още нещо, което трябва да знаеш за мен. Тя опря дланите си на грубия дървен пот, събирайки сили. Трябва да ти кажа нещо за нощта, в която се случи злополуката с теб. Нещо, за което никой не ти е споменавал. Предполагам, че не си спомняш много от случилото се през онази нощ, но... Не е вярно, прекъсна я жена. Всичко си спомням. В далечината се чу гръм. Някъде наблизо се включи аларма на кола, която постави началото на цяла поредица силни пиукания. Ария едва си поемаше дъх. Какво имаш предвид? Прошепна тя, зашеметена. Всичко си спомням, повтори жена. Тя проследи с пръст очертанията на подметката си. Двете с Алисън го бяхме подготвили заедно. Всеки мускул в тялото на Ария се вкамени. Какво? Доведеният ми брат обичаше да пуска фойерверки от покрива на къщичката си на дървото, обясни жена, като се намръщи. Нашите непрекъснато го предупреждаваха, че е опасно, че може да обърка нещо, да изстреля фойерверк в къщата и да причини пожар. Предупредиха го, че ако още веднъж го направи, ще го изпратят в пансион. Това беше последното им предупреждение. Али се съгласи да открадне от запасите с фойерверки на Тоби и да направи така, че да изглежда сякаш той отново е изстрелял някоя ракетка от покрива на къщичката. Аз я помолих да го направи през онази нощ, защото тогава нашите си бяха у дома, а и без това се бяха ядосали на Тоби за нещо друго. Исках да се махне от живота ми колкото се може по-бързо. Гласът и секна. Той не беше добър доведен брат. Ария сви и разпусна и умруци. О, господи! Тя се опита се да смели всичко, което й разказваше жена. Само че... Всичко се обърка, продължи жена с треперещ глас. Онази нощ бях с Тоби в неговата къщичка. И точно преди Али да запали фойерверките, той погледна надолу и каза ядосано, в градината има някой. Аз също погледнах надолу, като се направих на изненадана. И точно тогава проблесна светлина и после. Онази ужасна болка. Очите. Лицето ми. Чувствах ги така, сякаш се топяха. Мисля, че съм припаднала. След това Али ми разказа,
че принудила Тоби да поеме вината. Точно така. Гласът на Ария се снижи до шепот. Али мислеше бързо. Джена смени позата си, като накара пода под нея да изскърца. Радвам се, че го направи. Не исках да загази. Пък и всъщност нещата се развиха така, както ми се искаше. Тоби се махна от живота ми. Ария бавно раздвижи челюстта си. Но... Ти си сляпа, искаше да извика тя. Дали наистина си е заслужавало? Главата я болеше, докато се напрягаше да осъзнае всичко, което Джена току-що й беше казала. Целият ти свят се срина. Чувстваше се така, сякаш някой бе обявил, че животните могат да говорят, че кучетата и паяците вече владеят света. Изведнъж се сети за нещо, Али бе уредила нещата така, че да изглеждат като номер, който те са скроили на Тоби, но всъщност Али и Джена са били онези, които бяха планирали всичко. Заедно. Али не само бе скроила номер на Тоби, но бе скроила номер и на своите приятелки. Тя усети, че и се повдига. Значи двете са ли сте били? Приятелки, каза Ария с слаб глас, като отказваше да го повярва. Не съвсем, отговори Джена. Не и докато. Чак когато и казах какво прави Тоби. Знаех, че Али ще ме разбере. Тя имаше същите проблеми. Поредната светкавица освети лицето на Джена, като разкри спокойното й, лишено от чувства изражение. Преди Ария да успее да я попита какво има предвид, Джена добави. Трябва да ти кажа още нещо. Онази нощ в двора имаше още някой. Той също видя какво се случи. Ария зяпна от изненада. Споменът за онази нощ проряза съзнанието й. Фойерверките, които избухват в къщичката на дървото и осветяват двора. Ария винаги бе мислила, че е видяла една тъмна фигура, която се изнизва през страничната порта на семейство Кавана, но Али продължаваше да настоява, че си го е измислила. Ария изпита желание да се плесне по челото. Толкова беше очевидно, как са могли да го пропуснат. Как не е могла да го осъзнае досега. Все още съм тук, кучки. И знам всичко. А? Знаеш ли кой беше там? Прошепна Ария с разтоптяно сърце. Джена рязко се извърна настрани. Не мога да ти кажа. Джена. Викна Ария. Моля те. Трябва да го направиш. Аз трябва да знам. Внезапно осветлението се включи и заслепи Ария. Флуоресцентните кружки зажужаха. Ария видя струйка кръв под ланта си и усети раната на челото си. Съдържанието на чантата й беше разпиляно наоколо по пода и кучето на Джена беше изяло половината от десертното блокче баланс. Джена беше свалила слънчевите си очила. Очите й се взираха в нищото, а върху носа й, продължаващи към челото, се забелязваха сбръчкани белези от изгаряния. Ария примигна и отмести поглед. Моля те, Джена, ти не разбираш, каза тихо тя. Случва се нещо ужасно. Трябва да ми кажеш кой още беше там. Джена се изправи, подпирайки се на гърба на кучето. И без това ти казах твърде много, рече с прегръкнал, треперещ глас. Трябва да вървя. Джена, моля те. Проплака Ария. Кой друг беше там? Джена се спря и си сложи слънчевите очила. Съжалявам, прошепна тя, като дръпна кучето за каишката. Почука няколко пъти с бастунчето си и тромаво се запрепъва към вратата. След миг вече я нямаше. 32. Нито фада ярост няма. Звезда, звезда и в небето буря такава няма, като на любов превърната в омраза, нито фада ярост няма, като тази на отхвърлена жена. Изскърбящата невеста на Уилям Конгринф. Б. П. Р. След като Емили хвана 300 да се целува с Ноел, тя избяга от басейна и започна трескаво да търси Спенсър или Хана. Трябваше да им съобщи, че Ария е разказала на полицията за А. И да им покаже куклата, която току-що бе открила. Когато за втори път мина покрай масата за краби, Емили усети как нечия хладна рука я хваща за рамото и изписка. Зад нея стояха Спенсър и Мона. Спенсър здраво държеше в рука малка квадратна снимка. Емили, трябва да поговорим. И аз трябва да говоря с вас. Ах на Емили. Спенсър безмълвно я придърпа на дансинга. Мейсън Байърс стоеше в центъра и се правеше на идиот. Хана разговаряше с баща си и госпожа Чо, учителката и по фотография. Тя видя, че Спенсър, Мона и Емили се приближават към нея и лицето й помръкна. Може ли за минутка? Попита Спенсър. Те откриха едно празно сепаре и се настаниха в него. Без да промълви и дума, Спенсър бръкна в обшитата си с маниста чантичка и измъкна оттам снимката на Али и Ян Томас.
Някой бе задраскал с хикс лицето на Али и беше написал мъртва си, кучко с заострени букви. Емили закри устата си с ръка. В снимката имаше нещо много познато. Къде ли я беше виждала преди? Открих я в чантата си, докато бях в туалетната. Спенсър обърна снимката. По-добре си пази гърба. Или и ти ще бъдеш мъртва кучка. Емили веднага разпозна заострените букви. Беше ги видяла на молбата за приемане в Риплак предишния ден. Била е в чантата ти. Ах на Хана. Искаш да кажеш, че е тук? А, определено е тук, каза Емили, като се огледа. Край тях кръжаха сервитьорите манекени. Група момичета, облечени с къси роклички, притичаха край тях, като им прошепнаха, че Ноел Кан е вкарал тайно алкохол. Току-що. Получих съобщение, в което пишеше почти същото, продължи Емили. И вие, момичета. Ария е разказала на ченгетата за някакъв полицай дойде да ме разпитва. Мисля, че също знае за това. О, господи, прошепна Мона с широко отворени очи. Тя ги обходи с поглед. Това не е добре, нали? Може да се окаже много лошо, каза Емили. Някой я удари с лакът в главата и тя я разтърка раздразнено. Този купон не беше подходящото място да се обсъждат тези неща. Спенсър поглади с ръка копринените възглавнички. Добре. Да не изпадаме в паника. Ченгетата са тук, нали? Значи сме в безопасност. Просто трябва да ги намерим и да не се отделяме от тях. Но това. Тя потупа по големия хикс върху лицето на Али и надписа мъртва си, кучко. Знам кой го е написал. Тя вдигна поглед към тях и си пое дълбоко дъх. Мелиса. Сестра ти. Изпищя Хана. Спенсър кимна сериозно, по лицето й играеха светлинните на цвето музиката. Според мен. Според мен Мелиса е убила Али. В това има смисъл. Тя знаеше, че Али и Ян са били заедно. И не е могла да го понесе. Я дай малко назад. Мона остави на масата кутийката Red Bull, Али са ни. Ян Томас, били са заедно? Тя изплези език с отвращение. Фу. Вие знаехте ли? Разбрахме го преди няколко дни, измърмори Емили. Тя се уви в сакото си. Внезапно беше почувствала ужасен студ. Хана сравни подписа на Мелиса на гипса и с написаното на снимката. Почерците си приличат. Мона погледна към Спенсър уплашено. И преди малко се държа много странно в туалетната. Тя тук ли още? Хана протегна врат и огледа залата. Зад тях един сервитьор изпусна табла, пълна с чаши. Тълпата избухна в ръкопляскания. Навсякъде я търсих, каза Спенсър. Не мога да я открия никъде. И какво смяташ да правиш? Попита Емили с разтоптяно сърце. Ще разкажа на Уайлдън за Мелиса, каза Спенсър с равен глас. Но, Спенсър, възпротиви се Емили, а знае какво правим. Знае, че Ария е разказала на полицията. Ами ако това се окаже просто някаква голяма измама? Тя е права, съгласи се Мона, като кръстоса кръка. Може да е капан. Спенсър поклати глава. Мелиса е. Убедена съм в това. Трябва да я предам. Трябва да го направим заради Али. Тя бръкна в чантата си и извади телефона си. Ще се обадя в полицията. Уайлдън сигурно е там. Тя набра номера и сложи телефона до ухото си. Зад тях диджеят извика. Забавляват ли се всички? Тълпата на дансинга изкрещя в един глас. Да. Емили затвори очи. Мелиса. Още откакто полицията определи смъртта на Али като убийство, Емили не можеше да спре да си представя точно как е извършено то. Във въображението си виждаше как Тоби Кавала хваща Али изотзад, удря я по главата и я хвърля в наполовина изкопаната дупка в задния двор на семейство Ди Лорентис. Опита се да си представи Спенсър да прави същото с Али, обезумяла от откритието, че Али има връзка с Ян Томас. Сега видя как Мелиса Хейстингс хваща Али за кръста и я завлича към дупката. Само че Мелиса беше толкова слаба, че Емили не можеше да си представи как е намерила сили да принуди Али да прави онова, което иска. Може да е имала оръжие, като например, кухненски нож или ножица. Емили примигна, като си представи ножицата, опряна в нежната шия на Али. Уайлдън не отговаря. Спенсър хвърли телефона обратно в чантата си. Просто ще отида в полицията. Тя замълча за миг, после изведнъж се плесна по челото. По дяволите. Нашите ме докараха до тук. Пристигнахме направо от Ню Йорк. Нямам кола. Аз ще те откарам, скочи Мона. Емили се изправи.
Аз също ще дойда. Всички ще отидем, каза Хана. Спенсър поклати глава. Хана, това е твоят купон. Ти трябва да останеш. Наистина, каза Мона. Хана нагласи превръзката на гипса си. Купонът е страхотен, но това е по-важно. Мона прехапа долната си устна. Мисля, че трябва да останеш тук още малко. Хана вдигна вежди въпросително. Защо? Мона се заклати напред-назад на токчетата си. Ами, чакаме Джастин Тимбърлейк да дойде. Хана се хвана за гърдите така, сякаш Мона я бе прострелила с куршум. Какво? Той беше клиент на татко, когато кариерата му бе в началото си, така че му дължи голяма услуга. Само че малко закъснява. Сигурна съм, че скоро ще бъде тук и не бих искала да го пропуснеш. Тя се усмихна смутено. Мили Боже! Спенсър се окукори. Сериозно ли? И дори не си ми споменала за това. Но ти го мразиш, Мон, пое си дълбоко дъх Хана. Мона свира мене. Това не е моят купон, нали? Той е за теб. Ще те извика на сцената, за да танцуваш с него, Хан. Не бих искала да го пропуснеш. Хана си падаше по Джастин Тимбърлейк откакто Емили си я спомняше. Всеки път, когато Хана започваше да говори как Джастин щял да избере нея пред Камерън Диас, Али се разсмиваше и казваше, ами да, с теб може да получи две Камерън на цената на една, ти си два пъти колкото нея. Хана се врътваше обидена, а Али и казваше, че не трябва да приема нещата толкова навътре. Аз ще остана с теб, Хана, каза Емили, като я хвана за ръката. Ще останем заради Джастин. Ще се държим една за друга и ще стоим колкото се може по-близо до онзи полицай. Става ли? Не знам, каза неуверено Хана, въпреки че Емили беше сигурна, че иска да остане. Може би трябва да отидем всички. Остани, настоя Спенсър. Ще се срещнем там. Ти ще си в безопасност тук. А, не може да те нарани, когато наблизо има полицай. Само не дай да ходиш сама до туалетната или където и да е другаде. Мона улови Спенсър за ръката и двете се запромъкваха през тълпата към изхода на шатрата. Емили се усмихна смело на Хана, но стомахът ѝ се бунтуваше. Не ме изоставяй, каза Хана с тих, уплашен глас. Няма, увери я Емили. Тя хвана Хана за ръката и я стисна здраво, но не можеше да се сдържи да не огледа нервно тълпата. Спенсър каза, че се била натъкнала на Мелиса в туалетната. Това означаваше, че убийцата на Али беше тук, с тях, точно в този миг. 33. Моментът на истината, да стои на сцената до истинския Джастин Тимбърлейк, недовосъчната фигура в музея на Мадам Тюсо или до някой самозванец в Тадж Махал в Атлантик Сити, и се струваше нереално. Истинският Джастин щеше да се усмихне на Хана, истинските очи на Джастин щяха да обходят тялото й, докато танцува край него, истинските ръце на Джастин щяха да й ръкопляскат за това, че е намерила сили да оцелее след ужасния инцидент. За съжаление Джастин все още го нямаше. Хана и Емили надничаха през едно от прозорчетата на шатрата, като си държаха очите отворени за върволица от лимузини. Наистина ще е страхотно, промърмори Емили. Да, каза Хана. Но се запита дали изобщо ще може да изпита удоволствие от това. Тя чувстваше, че има нещо ужасно объркано. Нещо в нея се опитваше да излезе навън, като молец, който се опитва да се измъкне от пашкула си. Внезапно от тълпата се появи Ария. Тъмната й коса беше разрошена, а на бузата й имаше синина. Тя все още носеше униформеното си училищно сако и карирана пола, и съвсем не изглеждаше на мястото си сред тълпата издокарани гости на купона. Момичета, каза тя, останала без дъх. Трябва да говоря с вас. А ние трябва да говорим с теб, извика Емили. Ти си разказала на Уайлдън за... Ария примигна. Аз? Да, направих го. Реших, че така е правилно. Но не е, отвърна Хана рязко, изпълнена с гняв. Знае, Ария. И ни е подгонил. Какво, по дяволите, ти стана? Знам, че я. Знае. Ария изглеждаше объркана. Трябва да ви кажа нещо друго. Къде е Спенсър? Спенсър отиде в полицията, каза Емили. Светомузиката отново се включи и отсвети лицето и в синьо. Опитахме се да ти се обадим, но ти не си вдигна телефона. Ария цопна в съседния фотоайл. Тя изглеждаше леко разтърсена и объркана. Взе едно шише с газирана вода и си наля пълна чаша. Да не е отишла в полицията заради. А, и ченгетата да искат да ни задават още въпроси? Не, не е заради това, каза Хана.
Отиде, защото знае кой е убил Али. Ария ги гледаше със стъклен поглед. Изглежда изобщо не беше чула какво и говори Хана. Случи ми се нещо много странно. Тя пресуши чашата си с вода. Току-що проведох един много дълъг разговор жена Кавана. И тя знае всичко за онази нощ. Че откъде на къде ще разговаряш жена? Излая Хана. След това изглежда осъзна какво бе казала Ария току-що. Както беше обяснил учителят и по физика, на радиовълните са им нужни години, за да достигнат до космоса. Хана зяпна от изумление и цялата й кръв се стече в петите. Какво каза току-що? Ария притисна длани към бузите си. Посещавам едни курсове по изобразително изкуство и Джена е в моя клас. Тази вечер отидох в студиото й. И Джена беше там. Изпитах ужасен страх при мисълта, че тя е. И че ще ме нарани. Имах пристъп на паника. Но когато се свестих, Джена все още беше при мен. Тя ми беше помогнала. Почувствах се ужасно и направо и признах всичко, което направихме. Всъщност, преди да успея да кажа каквото и да било, Джена ме прекъсна. Тя каза, че след всичките тези години си спомня всичко от онази нощ. Ария погледна към Хана и Емили. Двете са ли са подготвили всичко? Настъпи продължително мълчание. Хана усещаше как слепоочията й пулсират. Това не може да бъде, каза най-накрая Емили, като рязко се изправи. Не може да бъде. Не може да бъде. Повтори като ехо Хана с слаб глас. Какви ги говореше Ария? Ария прибра кичур коса за духото си. Джена каза, че отишла при Али с план как да навредят на Тоби. Тя искала той да се махне от живота й, убедена съм, че е заради. Нали се сещате, че я е опипвал? Али казала, че ще помогне. Само че нещата се объркали. Но Джена въпреки всичко запазила тайната, каза ми, че накрая нещата се наредили така, както е искала. Брат и вече го нямало. Но тя ми каза, че онази нощ в двора имало още някой. Освен Али, освен нас. Някой друг е видял. Емили зяпна. Не. Кой? Настоятелно попита Хана, усещайки, че коленете й омекват. Ария поклати глава. Не можела да ми каже. Настъпи продължителна пауза. Около тях всичко потреперваше в тон с баса от песента на Сиара. Хана огледа присъстващите на купона, изненадена колко блажено неосведомени са всички. Майк Монтгомери се кълчеше пред някакво момиче от квакерското училище, всички възрастни се бяха струпали край бара и се наливаха, група момичета от нейния курс си шепнеха злобно колко дундести изглеждат всички момичета в роклите си. Хана изпита желание да им изкрещи да се махат от тук, че вселената се е обърнала с главата надолу и че точно в този момент не може да става и дума да се забавляват. Защо Джена е отишла точно при Али? Попита Емили. Али я мразеше. Ария прокара пръсти през косата си, която беше мокра от дъжда. Била сигурна, че Али ще я разбере. Че имала същите проблеми като нея. Хана се намръщи, объркана. Същите проблеми. Имаш предвид Джейсън? Ами. Предполагам, замислено каза Ария. Може би Джейсън е правил същото като Тоби. Хана сбърчи нос, като си спомни красивия, но доста мрачен брат на Али. Джейсън винаги е бил някак. Странен. Момичета, стига. Ръцете на Емили лежаха безпомощно в скута й. Джейсън имаше своите настроения, но не беше сексуален маньяк. Двамата с Али винаги изглеждаха щастливи заедно. Тоби и Джена също изглеждаха щастливи заедно, напомни Ария. Чувала съм, че едно на всеки четири момчета злоупотребява с сестра си, добави Хана. Това е смешно, изпръхтя Емили. Не вярвайте на всичко, което чувате. Хана замръзна. След това рязко се обърна към Емили. Какво каза току-що? Устните на Емили потрепнаха. Казах. Не вярвайте на всичко, което чувате. Думите се разлетяха като сонарни концентрични кръгове. Хана ги чуваше отново и отново, те се блъскаха хаотично из главата й. Основите на съзнанието й започнаха да се разпадат. Не вярвай на всичко, което чуваш. И преди беше виждала тези думи. В последното й съобщение. Ота. От онази нощ, която не можеше да си спомни. Хана сигурно беше издала някакъв звук, защото Ария се обърна към нея. Хана. Какво? Спомените започнаха да я връхлитат, както подредените в колонка плочки за домино започват да падат една върху друга, след като първата е бутната с пръст.
Хана се видя как преплита крака на купона на Мона, облечена в изпратената рокля, ядосана, че не изстава. Мона и се беше изсмяла в лицето и я беше нарекла кит. Не Мона и беше изпратила роклята, осъзна Хана, беше я. Тя се видя как отстъпва назад, глезенът и се подгъва и тя се стоварва на земята. Чува се едно ужасяващо храас. Край нея избухва истеричен смях, като Мона се смее най-силно. И след това Хана се видя много по-късно, как седи сама в своята Тойота на паркинга на планетариума в Холис, облечена с горнище на анцук и къси спортни шорти, с подпухнали от плач очи. Тя чу телефона си да звъни и се видя как протяга ръка да го вземе. Опа, май не беше ли по сукция? Пишеше в СМС-а. Не вярвай на всичко, което чуваш. А, само че СМС-ът не беше от А. Беше от обикновен клетъчен телефон, от номер, който Хана добре познаваше. Тя изписка глухо. Лицата, обърнати към нея, изглеждаха размазани и трептящи, сякаш бяха холограми. Хана. Какво има? Извика Емили. О, боже мой, прошепна Хана замаяна. Това е. Мона. Емили се намръщи. Какво за Мона? Хана дръпна маската си. Усети въздуха, хладен и освобождаващ. Белегът ти пулсираше, сякаш водеше свой собствен живот, отдален от брадичката. Тя дори не се огледа, за да види колко хора се бяха вторачили в отеклото и грозно лице, защото точно в този момент това нямаше никакво значение. Спомних си какво трябваше да ви кажа в онази нощ, когато поисках да се срещнем в Розуд Дей, каза Хана и очите й се насълзиха. Мона я. Емили и Ария я гледаха толкова безизразно, че Хана се зачуди дали въобще са чули какво им е казала. Най-накрая Ария продума. Сигурна ли си? Хана кимна. Но Мона е с... Спенсър, бавно промълви Емили. Знам, прошепна Хана. Тя хвърли маската си на дивана и се изправи. Трябва да я намерим. Веднага. 34. Ще ви спипам, хубавици мои. Минаха почти 10 минути преди Спенсър и Мона да успеят да прекусят поляната на кънтри клуба и да излязат на паркинга, да се качат в огромния хамър на Мона, боядисан в жълто, като такси, и да потеглят. Спенсър погледна към отдалечаващата се шатра. Тя беше осветена като торта за рожден ден, а вибрациите от музиката бяха толкова силни, че човек направо можеше да ги види. Това, че си поканила Джастин Тимбърлейк за Хана, е направо страхотно, промърмори Спенсър. Хана е най-добрата ми приятелка, отговори Мона. Преживя толкова много. Исках да направя купона наистина специален за нея. Когато бяхме по-малки, тя непрекъснато приказваше за Джастин, продължи да говори Спенсър, като погледна през прозореца към прелитащата зад него стара селска къща, на времето собственост на един от рода Дюпон, но сега превърната в ресторант. Няколко души, които току-що бяха приключили с вечерята, стояха на вратата и разговаряха щастливо. Не съм и предполагала, че все още го харесва толкова много. Мона се усмихна накриво. Знам много неща за Хана. Понякога си мисля, че знам за нея повече, отколкото самата тя за себе си. Тя хвърли на Спенсър един бърз поглед. Трябва да правиш хубави неща за хората, които обичаш, нали? Спенсър леко кимна, като гризеше кожичките около ногтите си. Мона намали пред един знак стоп и бръкна в чантата си, за да извади една опаковка дъвки. В колата веднага се размириса на банан. Искаш ли? Попита тя Спенсър, като обели една лентичка и я пъхна в устата си, направо съм побъркана по тях. Само че могат да се купят единствено от Европа, едно момиче от класа ми по история ми даде цяла опаковка. Тя дъвчеше замислена Спенсър отмести пакетчето с ръка. Точно сега не беше в настроение за дъвка. Когато Мона подмина академията Фейервю, Спенсър силно се шляпна по бедрото. Не мога да го направя, проплака тя. Трябва да се върнем, Мона. Не мога да предам Мелиса. Мона я погледна, след което сви в паркинга на академията поезда. Паркираха на мястото за инвалиди и Мона угаси двигателя на хамъра. Добре. Тя ми е сестра. Спенсър се взираше безизразно напред. Навън се стелеше непрогледна тъмнина, а въздухът ухаеше на сено. В далечината се чу цвилене. Ако Мелиса го е направила, не трябва ли да се опитам да я защитя? Мона бръкна в чантата си и измъкна една кутия Marlboro Light. Предложи една на Спенсър, но Спенсър поклати глава.
Когато Мона запали цигара, Спенсър впери поглед в тлеещото огънче и виещия се дим, който първо се издигна в кабината на Хамъра, след което направи чупка и излезе през смъкнатото стъкло на шофьорската врата. Какво имаше предвид Мелиса в туалетната? Попита тихо Мона. Каза, че след всичко, което си разказала в къщата на брега, си помислила, че двете вече сте се разбрали. Какво си разказала? Спенсър заби ногти в дланите си. Спомних си нещо за нощта, когато Али изчезна, каза тя. Двете с Али се бяхме скарали. И аз я блъснах. Главата й се удари в един камък. Съзнанието ми просто го беше блокирало. Тя погледна към Мона в очакване на реакцията й, но лицето й остана безизразно. Тогава просто го разказах на Мелиса. Трябваше да кажа на някого. Уха, прошепна Мона, като внимателно се вгледа в Спенсър. Мислиш си, че ти си го направила? Спенсър притисна длани към челото си. Определено и бях много ядосана. Мона се завъртя в седалката си и издиша дим през ноздрите си. А, е пъхнал онази снимка на Али Иън в чантата ти, нали? Ами ако е дал и на Мелиса някаква подобна следа, опитвайки се да я убеди да те издаде, може би в този миг Мелиса също пътува към полицията. Очите на Спенсър се разшириха. Тя си спомни как Мелиса беше казала, че двете вече не се разбират. По дяволите, прошепна тя. Смяташ ли, че е възможно? Не знам. Мона хвана Спенсър за ръката. Според мен ще постъпиш правилно. Но ако искаш да обърна колата и да се върнем на купона, ще го направя. Спенсър поглади манистата на чантата си с ръка. Дали наистина щеше да постъпи правилно? Толкова и се искаше да не е тя човекът, който е открил, че Мелиса е убиецът. Щеше и се някой друг да го беше разбрал. След това си спомни как тичаше из шатрата, отчаяно търсейки Мелиса. Къде ли беше отишла тя? Какво ли правеше в този момент? Права си, прошепна тя с сух глас. Ще постъпя правилно. Мона кимна, след това запали колата, превключи на скорост и излезе на заден ход от паркинга на училището. Изхвърли фаса си през прозореца и Спенсър продължи да гледа огънчето, докато се отдалечаваха, мъничка светлинка сред сухите туфи трева. Когато се отдалечиха на известно разстояние, сайдкикът на Спенсър изпи ука. Тя отвори чантата си. Може да е Уайлдън, измърмори тя. Само че SMS-ът беше от Емили. Хана си спомни. Мона я, отговори, ако си получила този SMS. Телефонът се изплъзна от ръцете и падна в скута й. Тя отново прочете SMS-а. После пак. С същия успех думите можеха да бъдат написани и на арабски, Спенсър въобще не можеше да ги асимилира. Сигурна? Написа в отговор тя. Да, отговори Емили. Изчезвай оттам. Веднага. Спенсър погледна към един прелитащ зад стъклото билборд на кафе Лала, един знак за жилищен строеж и накрая огромна църква с триъгълна форма. Опита се да диша колкото се може по-равномерно, преброи от 1 до 100 през 5, като се надяваше, че това ще я успокои. Мона внимателно следеше пътя. Роклята, която беше облякла, не пасваше съвсем на бюста й. На дясното си рамо имаше белег, най-вероятно от прекарена скарлатина. Изглеждаше невъзможно да го е направила. Уайлдън ли беше? Изчурли към Мона. Ами, не. Гласът на Спенсър беше прегракнал и глух, сякаш говореше в консервна кутия. Беше. Беше майка ми. Мона леко кимна, без да намали скоростта. Телефонът на Спенсър отново светна. Беше пристигнало ново съобщение. След това още едно и още едно, и още. Спенсър, какво става? Спенсър, отговори, моля. Спенсър, ти си в опасност. Моля, кажи, че си добре. Мона се усмихна, кучешките и зъби блеснаха на слабата светлина, която се разнасяше от таблото на Хамъра. Определено си много популярна. Какво става? Спенсър се опита да се засмее. Ами нищо. Мона погледна към екрана на телефона. Емили, а? Джастин появи ли се? Ами. Спенсър преглътна шумно с пресъхнало гърло. Усмивката на Мона се изпари. Защо не ми кажеш какво става? На, нищо не става, заекна Спенсър. Мона се изсмя подигравателно, като отметна коса назад. Бледата й кожа блестеше в тъмнината. Какво, някаква тайна ли е? И аз не съм достойна да я узная. Разбира се, че не, изписка Спенсър. Просто. Аз. Те спряха на един червен светофар.
Спенсър се огледа наоколо, след което леко натисна бутона за отключване на вратата на хамъра. Докато свиваше пръсти около дръжката, Мона я хвана за другата китка. Къде отиваш? От светлините на трафика очите на Мона грееха в червено. Погледът ѝ прескочи от телефона към паникьосаното лице на Спенсър. Спенсър видя как Мона постепенно започва да осъзнава, все едно гледаше как черното и бялото в магьосникато тос постепенно преминават в цветно. Изражението на Мона премина от объркване и шок към ликуване. Тя отново натисна бутона за заключване на вратите. След това светофарът светна зелено, тя даде газ и направи спиращ да халяв завой по магистралата, като сви по един неравен двулентов път. Спенсър наблюдаваше как скоростомерът се покачва от 50 на 60, а после на 70 км в час. Тя здраво се хвана за дръжката на вратата. Къде отиваме? Попита с слаб уплашен глас. Мона погледна към Спенсър с зловеща усмивка на лицето. Никога не си била търпелива. Тя намигна и изпрати на Спенсър въздушна целувка. Но този път просто ще трябва да почакаш и ще видиш. 35. Преследването започва, тъй като Хана пристигна на партито с лимузина, а Емили беше докарана от майка си, единственото превозно средство, което им оставаше, беше своенравното Субару на Ария. Тя ги поведе към паркинга, като потракваше по паважа стокчетата на зелените си кадифени чехли. Отключи ръчно вратата и се настани на шофьорското място. Хана седна на предната седалка, а Емили избута на страна всички учебници на Ария, празни чаши от кафе, дрехи, кълбета прежда и чифт мотуши с високи токчета, и се настани отзад. Ария бе нагласила мобилния си телефон между брадичката и рамото си, беше набрала номера на Уайлдън, за да разбере дали Спенсър и Мона вече са се появили в полицейското управление. Но тъй като и след осмото позвъняване никой не вдигна, тя затвори. Уайлдън не е на бюрото си, каза тя. Освен това не се обажда на мобилния си телефон. Те замълчаха за момент, всяка потънала в мислите си. Как е възможно Мона да я? Мислеше си Ария. Как е възможно Мона да знае толкова неща за нас? Ария си припомни всичко, което Мона й беше причинила, заплаши я с куклата на Злата кралица, изпрати на Шон снимките, заради които Езра беше арестуван, изпрати на Ила писмото, което разби семейството й. Мона беше блъснала Хана с кола, бе разнесла из цялото училище тайната на Емили и ги беше накарала да мислят, че Спенсър е убил Али. Мона имаше пръст и в смъртта на Тоби Кавана. А може би и в смъртта на Али. Хана се взираше право напред, очите й бяха широко отворени и не мигаха, сякаш беше обладана от дух. Ария докосна ръката й. Сигурна ли си, че искаш да го направим? Хана кимна колебливо. Да. Лицето й беше пребледняло, а устните й изглеждаха пресъхнали. Смяташ ли, че направихме добре, като изпратихме SMS-ите на Спенсър? Попита Емили и провери телефона си за милионен път. Тя още не ми е отговорила. Може би вече са в полицията, отговоря Ария, като се опитваше да запази спокойствие. Може би Спенсър е изключила телефона си. Може би точно за това Уайлдън не ни отговаря. Ария погледна към Хана. На бузата й блестеше една голяма сълза, която се стичаше край белезите и шевовете й. Аз ще съм виновна, ако Спенсър пострада, прошепна Хана. Трябваше да си спомня по-рано. Вината изобщо не е твоя, натърти Ария. Човек не може да контролира спомените си. Тя сложи ръка на рамото на Хана, но Хана я отблъсна настрани и покри лицето си с ръце. Ария нямаше представа как да я утеши. Какво ли беше усещането, когато осъзнаеш, че най-добрият ти приятел всъщност е най-големият ти враг? Най-добрата приятелка на Хана се беше опитала да я убие. Внезапно Емили също ахна. Онази снимка, прошепна тя. Коя снимка? Попита Ария, като запали колата и излетя от паркинга. Онази, която Спенсър ни показа, Сали Иън. Онази с надписа. Знаех си, че съм я виждала преди. Сега вече се сещам къде. Емили се изсмя невярващо. Преди няколко дни бях в залата, където се подготвя годишникът. Там имаше снимки на онова, което хората носят в чантите си. Там я видях. Тя вдигна поглед към останалите. В чантата на Мона. Но всъщност видях само ръката на Али. Розовият ръкав беше леко разръфан. Полицейското управление се намираше само на километър и половина от тях, точно до Хутърс. Невероятно, но майки Ария бяха там само преди няколко часа.
Когато паркираха и трите се наведоха напред. По дяволите. На паркинга имаше 8 полицейски коли и това бе всичко. Не са тук. Успокойте се. Ария изключи фаровете на колата. Трите изскочиха бързо навън и хукнаха към входа на полицейското. Флуоресцентното осветление в коридора беше ярко и зеленикаво. Няколко ченгета се спряха и ги зяпнаха с отворени уста. Малките зелени пейки в чакалнята бях празни, с изключение на няколкото разпръснати брошури, в които се обясняваше какво трябва да направи човек, когато разбере, че автомобилът му е станал обект на кражба. Уайлдън се появи из-за дъгъла с телефон в едната ръка и чаша с кафе в другата. Когато видях Ана и Емили, облечени в официалните си рокли и с маски в ръце, Яря, все още с училищната си униформа и с голяма цицина на главата, той ги погледна объркано. Здрасти, момичета, произнесе бавно той. Какво става? Трябва да ни помогнеш, каза Ария. Спенсър е в беда. Уайлдън пристъпи напред и с жест ги покани да седнат на пейките. Как така? Онези SMS-и, които получаваме, обясни Ария. Същите, за които ти разказах днес. Знаем кой ги изпраща. Уайлдън се изправи разтревожено. Така ли? Мона Ван дер Ваал, каза Хана и гласът ѝ премина в хленч. Спомних си го. По дяволите, тя е най-добрата ми приятелка. Мона. Ван дер Ваал. Очите на Уайлдън скачаха от едното момиче към другото. Момичето, което планира партито ти. Спенсър Хейстингс сега е в нейната кола, каза Емили. Трябваше да дойдат тук, Спенсър искаше да ви каже нещо. Но след това аз си изпратих SMS, предупредих я за Мона. И сега не знаем къде са. Телефонът на Спенсър е изключен. Опитахте ли се да се свържете с Мона? Попита Уайлдън. Хана заби поглед в покрития с балатун пот. В предварителния арест иззвъня телефон, след това още един. Аз извъннах. Тя също не вдига. Внезапно телефонът на Уайлдън светна в ръката му. Ария зърна номера, който се изписа на екрана. Това е Спенсър. Извика тя. Уайлдън го включи, но не каза нищо. Натисна бутона за включване на говорителите, след това погледна момичетата и сложи пръст на устните си. Шъщ, помръдна той с устни. Ария и старите и най-добри приятелки се скупчиха около телефона, първоначално не се чуваше нищо. След това чуха гласа на Спенсър. Той звучеше доста отдалечено. Винаги съм смятала, че Суед с Фъртроуд е много красив, каза тя. Толкова много дървета, особено в тази изолирана част на града. Ария и Емили се спогледаха объркано. В този миг Ария разбра, беше виждала това в едно телевизионно предаване, което бяха гледали заедно с брат си. Мона сигурно беше разбрала, че знаят, и Спенсър бе успяла тайно да се обади на Уайлдън, за да му даде указания на къде я води Мона. Така. Защо завиваме по Брейнард Роуд? Попита Спенсър с силен и ясен глас. Това не е пътят за полицейското управление. Ох, Спенсър, чу се гласът на Мона. Уайлдън отвори бележника си и записа Брейнард Роуд. Край тях се бяха струпали още няколко ченгета. Емили тихо им обясни какво става и един от полицаите донесе голяма сгъната карта на Роузвуд, като загради пресечката на Суетсфърт и Брейнард с жълт фломастер. Към потока ли отиваме? Звънна пак гласът на Спенсър. Може би, пропя Мона. Очите на Ария се разшириха. Потокът Морел си беше направо пълноводна река. Обичам този поток, каза Спенсър на висок глас. След това се чуахване и писък. Чуха се няколко тупвания, свистене на гуми, дисонантните тонове на натиснати едновременно бутони на телефона. И после нищо. Телефонът на Уайлдън примигна. Сигналът е изгубен. Ария погледна към останалите. Хана беше заровила лице в ръцете си. Емили изглеждаше така, сякаш всеки момент ще припадне. Уайлдън се изправи, пъхна телефона в калъвката му и измъкна от джоба си ключове за кола. Ще проверим всички улици, които водят до потока. Той махна към едно високо плеще с ченге, което седеше зад бюрото си. Вижда ли ще можеш да проследиш това обаждане? След това се обърна и тръгна към колата си. Почакай, изтича Ария след него. Уайлдън се обърна. Ние идваме с теб. Раменете му се отпуснаха. Това не е. Ние идваме с теб, каза Хана с стоманени нотки в гласа, като застана до Ария. Уайлдън повдигна едното си рамо и въздъхна. После махна с ръка към задната седалка на полицейската кола. Хубаво. Сядайте отзад.
36. Едно предложение, което Спенсър не може да отхвърли. Мона измъкна телефона на Спенсър от ръцете й, натисна бутона край и го хвърли през прозореца, без да намалява скоростта на хамъра. След това направи остър обратен завой, върна се по неравния, тесен Бейнард Роуд и се качи на магистралата, която водеше на юг. Изминаха около 5 мили и свиха по отсечката край клиниката за изгаряния Билбич. Край тях прелитаха конни ферми и строителни площадки, докато накрая пътят не навлезе в гората. Едва когато стигнаха до старата разнебитена квакерска църква, Спенсър разбра къде всъщност са се запътили, към каменоломната плаващия човек. Някога Спенсър обичаше да си играе в голямото езеро край сградите на каменоломната. Децата скачаха от скалите, но миналата година, по време на сухото и горещо лято, едно момче от общинското училище беше скочило от скалите и се беше убило, което донесе пророческо звучене и зловеща слава на името плаващия човек. Днес се носеха легенди, че духът на момчето обитава околностите на каменоломната и охранява езерото. Спенсър дори бе чувала слухове, че скривалището на Розуотския войор е тук. Тя погледна към Мона и усети как настръхва. Имаше усещането, че именно Розуотския войор шофира този хамър. Спенсър стискаше юмруците си толкова силно, че бе повече от сигурна, че ногтите й ще оставят постоянни белези. Обаждането на Уайлдън и разкриването на местоположението им бе единственият и план и сега тя се чувстваше като вкъпан. Мона я погледна с крайчеца на очите си. Какво, Хана си е спомнила, така ли? Спенсър кимна едва забележимо. Не трябваше да си спомня, пропя Мона. Тя знаеше, че ако си спомни, това ще застраши всички ви. Точно както Ария не трябваше да казва на ченгетата. Изпратих я в Хутърс, за да проверя дали се вслушва в моите предупреждения, все пак Хутърс се намира точно до полицията. Там винаги е пълно с ченгета, така че тя щеше да бъде изкушена да им разкаже всичко. Което и направи. Мона вдигна ръце във въздуха. Момичета, защо продължавате да вършите глупости? Спенсър затвори очи, като си пожела да припадне от страх. Мона въздъхна драматично. Но пък вие вършите глупости от години, нали? Като се започне с добрата стара Джена Кавана. Тя намигна на Спенсър. Спенсър зяпна от изненада. Мона. Знае. Разбира се, че знае. Нали я? Мона хвърли един бърз поглед към ужасеното лице на Спенсър и в отговор направи изненадена физиономия. Когато свали страничния цип на роклята си, Мона разкри черен копринен сутиен и доста голяма част от корема си. Там имаше един огромен, сбръчкан белек от разкъсване, който започваше отдолу и стигаше до ребрата й. Спенсър остана вторачена в него за няколко секунди, докато не се насили да отмести поглед. Бях там в нощта, когато наранихте Джена, прошепна Мона с дрезгав глас. Двете Джена бяхме приятелки, което може би щяхте да знаете, ако не бяхте толкова погълнати от себе си. Онази нощ отидох при Джена, за да я изненадам. Видяха ли? Видях всичко. И дори получих малък сувенир. Тя посочи към белезите от изгаряне. Опитах се да кажа на хората, че Ли е виновна за всичко, но никой не ми повярва. Тоби пое вината толкова бързо и родителите ми решиха, че обвинявам Али, защото и завиждам. Мона поклати глава, русата и коса се развя напред-назад. Щом изпуши цигарата си, тя веднага запали втора, като дърпаше здраво през филтъра. Дори се опитах да говоря с жена за това, но тя отказа да ме слуша. Не спираше да повтаря, не си права. Виновен е доведеният ми брат. Мона се опита да наподоби гласа на жена, като го вдигна с една октава. След това двете жена вече не бяхме приятелки, продължи Мона. Но всеки път, когато застана пред огледалото у дома и погледна към иначе перфектното ми тяло, аз си спомням какво направихте, кучки такива. Знам какво видях. И никога няма да го забравя. Устата й се изкриви в зловеща усмивка. А това лято намерих начин да си върна за всичко. Сред нещата, които новодомците изхвърлиха на буклука, открих дневника на Али. Веднага разбрах, че е нейният, в него беше написала всичките ви тайни. Някои наистина бяха опасни. Сякаш тя искала дневникът и да попадне във вражески ръце. Спенсър си припомни нещо, в деня преди Али да изчезне, Спенсър я беше намерила в стаята и седнала на леглото, вперила алчен поглед в някаква тетрадка, с весела усмивка на лицето. Защо ченгетата не откриха дневника й, след като тя изчезна? Избоботи тя.
Мона навлезе под гъстите корони на няколко дървета и спря. Около тях беше пълна тъмнина, но Спенсър чуваше плискането на вода и надушваше мъх и мокра трева. Кой знае? Но се радвам, че не го откриха, а го намерих аз. Мона вдигна ципа на роклята си и се обърна към Спенсър с блестящи очи. Али е записала всяко ужасно нещо, което сте сторили? Как сте измъчвали Джена Кавана, как Емили я целунала в къщичката на дървото, как ти, Спенсър, си целунала гаджето на сестра ти? Беше толкова лесно просто да... Знам ли, да се превърна в нея. Нуждаех се само от втори телефон с скрит номер. В началото почти успях да ви излъжа, че всъщност Али се свързва с вас, нали? Мона хвана Спенсър за ръката и се разсмя. Спенсър потръпна от отвращение при докосването й. Не мога да повярвам, че през цялото време си била ти. Нали? Сигурно неведението е било адски дразнещо. Мона щастливо запляска с ръце. Беше толкова забавно да ви наблюдавам как откачате. След това се появи трупът на Али и вие наистина се побъркахте. Но най-великата идея беше сама да си изпратя съобщения. Тя се пресегна и се потупа по рамото. Трябваше доста да търча насам натам, да предугаждам действията ви, преди самите вие да знаете какво следва. Но всичко беше изпълнено с такава елегантност, почти като рокля от висшата мода, не мислиш ли? Мона внимателно изгледа Спенсър, за да види реакцията й. След това протегна бавно ръка и закачливо я щипна по ръката. В момента изглеждаш тотално откачила. Все едно очакваш да те нараня или нещо такова. Обаче не е нужно да става така. Как? Прошепна Спенсър. В началото те мразех, Спенсър. Теб най-много от всички. Ти беше най-близката приятелка на Али и си имаше всичко. Мона запали поредната цигара. Но след това... Двете станахме приятелки. Беше толкова забавно да планираме купона на Хана, да прекарваме времето заедно. Не ти ли беше забавно, когато шашнахме онези момчета в ресторанта? Не беше ли хубаво да можем наистина да разговаряме? Затова реших, че мога да се проявя като филантроп. Като Анджелина Джоли. Спенсър примигна втрещена. Реших да ти помогна, обясни Мона. Онова с златната орхидея си беше абсолютен късмет. Но аз наистина искам да направя живота ти по-добър, Спенсър. Защото наистина ме е грижа за теб. Спенсър сбърчи вежди. За какво говориш? За Мелиса, глупаче. Възкликна Мона. Да я изкараме убийца. Това е идеално. Не си ли го искала цял живот? Сестра ти в затвора за убийство, завинаги изхвърлена от живота ти. В сравнение с нея ти ще изглеждаш перфектна. Спенсър се втренчи в нея. Но... Мелиса имала мотив. Така ли? Ухили се Мона. Или просто ти искаш да повярваш, че е така? Спенсър отвори уста да каже нещо, но оттам не излезе нито звук. Мона й беше изпратила SMS, в който пишеше: «Убиецът на Али е пред очите ти». Съобщението в чата гласеше: «Да знаеш, че тя го направи». Мона беше подхвърлила снимката в чантата на Спенсър. Мона я погледна дяволито. «Можем да променим всичко». Да се върнем в полицията и да кажем, че Хана не е разбрала съвсем, че не си е спомнила точно. Можем да обвиним А. Или някой, който не ти харесва. Какво ще кажеш за Андрю Кембъл? Винаги си го мразила, нали? Аз. Заекна Спенсър. Можем да вкараме сестра ти в затвора, прошепна Мона. И двете можем да бъдем А. Можем да контролираме всички. Спенсър, ти си също толкова добра в убеждаването, колкото я ли. Освен това си по-красива, по-умна и по-богата. Ти трябваше да бъдеш лидер на групата, не тя. Сега ти давам шанса да бъдеш онова, за което си родена. Да бъдеш лидер. Животът ти у дома ще бъде идеален. Животът ти в училище ще бъде идеален. Устните й се разтеглиха в усмивка. Освен това знам колко отчаяно желаеш да бъдеш идеална. Но ти нараняваш приятелите ми, прошепна Спенсър. А ти сигурна ли си, че са ти приятели? Очите на Мона проблеснаха. Знаеш ли кого бях нагласила за убиец на Али преди Мелиса? Теб, Спенсър. Подадох на приятелката Тиария всякакви улики, че ти си го сторила. През вашата ограда чух как двете с Али се скарахте в нощта преди тя да изчезне. И какво направи Ария, твоята най-добра приятелка? Веднага клъвна. Беше готова да те предаде на полицията. Ария не би го направила, извика Спенсър. Така ли? Мона вдигна вежди. Тогава защо я чух да казва точно това на Уайлдън в болничния коридор в неделя сутринта, след инцидента с Хана?
Тя сви пръсти във въздуха, поставяйки кавички на думата инцидент. Тя изобщо не се поколеба, Спенс. За твой късмет Уайлдън не се върза. Така че как изобщо можеш да наречеш някой, който ти причинява това, свой приятел? Спенсър си пое дълбоко дъх, без да знае на какво да вярва. В главата й се завъртя една мисъл. Чакай малко. Щом Мелиса не е убила Али, значи ти си го направила. Мона се облегна назад и кожата й скърца под гърба й. Не. Тя поклати глава. Но знам кой го е направил. Али е писала за това на последната страница в дневника си, горката объркана девойка, последното нещо, което е написала, преди да умре. Мона презрително нацупи устни. Там пишеше, двамата си Ани имаме свръхтайна среща тази вечер. Мона се опита да изимитира гласа на Али, но прозвуча повече като дяволска кукла от някой филм на ужасите. Поставих му ултиматум. Казах му, че ще е по-добре да скъса с Мелиса, преди тя да замине за прага, или аз ще разкажа за нас на нея и на всички останали. Мона въздъхна отекчено. Ясно какво е станало. Твърде много е притиснала Иън. И той я е убил. Вятърът духна в косите на Мона. Аз се превърнах в нея, тя бе идеалната кучка. Никой не можеше да се спаси от изнудванията й. И, стига да пожелаеш, същото ще бъде и при теб. Спенсър бавно поклати глава. Но ти блъснаха на сколата си. Мона свира мене. Налагаше се да го направя. Тя знаеше твърде много. Съжалявам, прошепна Спенсър. Няма начин аз. Да бъда. Заедно с теб. Да управлявам училището заедно с теб. Или каквото там ми предлагаш. Това е лудост. Разочарованото изражение на Мона премина в нещо по-мрачно. Тя сбърчи вежди. Хубаво. Нека бъде по твоята. Гласът на Мона режеше като нож кожата на Спенсър. Щурците цвърчаха истерично. Звуците на плискащата се вода наподобяваха кръв, която блика от вените. С едно бързо движение Мона се хвърли напред и впи ръце в шията на Спенсър. Спенсър изпищя и се дръпна назад, като се опита отново да натисне бутона за отваряне на вратите. Тя ритна Мона в гърдите. Мона изпищя и се отдръпна назад, а Спенсър сграбчи дръжката на вратата, дръпна я, отвори и се строполи на бодливата трева. Почти веднага скочи и хукна да бяга в тъмнината. Усещаше тревата под краката си, след това почувства чакъл, после пръст и кал. Шумът на водата ставаше все по-силен. Спенсър предположи, че приближава скалистия край на каменоломната. Зад нея отекнаха стъпките на преследвачката и Спенсър усети как ръцете на Мона обвиват кръста й. Тя тежко се строполи на земята. Мона се метна върху нея и отново впи ръце в гърлото й. Спенсър започна да рита, опита се да се освободи, но се задави. Мона се изкиска, сякаш всичко това беше някаква игра. Мислех, че сме приятелки, Спенс, смръщи се тя, като се опитваше да укроти Спенсър. Спенсър се опита да си поеме дъх. Явно не сме. Извика тя. Спенсър притисна с всички сили краката си към тялото на Мона и я отблъсна назад. Мона се приземи по гръб на няколко фута от нея, жълтата дъвка излетя от устата й. Спенсър бързо се изправи на четири крака. Мона също стана, с искрящи очи и оголени зъби. Изведнъж всичко премина в забавен каданс. Мона започна да се приближава към нея с изкривена от ярост уста. Спенсър затвори очи и просто реагира. Хвана Мона за краката и дръпна. Краката на Мона литнаха във въздуха и тя започна да пада. Спенсър почувства как ръцете й опират в корема на Мона и я блъсват колкото се може по-силно. Зърна бялото в разширените очи на Мона и чупи сака и в ушите си. Мона падна по гръб и за миг изчезна. В първия момент Спенсър не можа да се осъзнае, но тя също падаше. Строполи се на земята. Чу отекващ писък в дълбокото дере и за миг помисли, че е нейният. Главата й се удари в земята. Чу се хрущене и очите й се затвориха. 37. Око да види, ръка да пипне. Хана се намести до Ария и Емили на задната седалка в колата на Уайлдън. Там обикновено сядаха заловените престъпници, не че в Роузвуд ги имаше много. Тя едва виждаше Уайлдън през металната решетка, заварена за предната седалка, но по тона на гласа му, с който говореше по радиостанцията, усети, че той е също толкова разтревожен и напрегнат, колкото и тя. Някой намерил ли е вече нещо? Попита той по своето локи-токи. Бяха спрели пред един знак стоп, докато Уайлдън реши в каква посока да поеме. Току-що бяха обиколили устието на потока Морел, но бяха открили само две хлапета от общинското училище,
които лежаха на тревата, дрогирани души. Никъде нямаше и следа от хамъра на Мона. Нищо, чу се глас от радиостанцията. Ария хвана Хана за ръката и силно я стисна. Емили тихо хълцаше, притиснала лице към ръката си. Може би е имала предвид друг поток, предположи Хана. Може би е искала да каже потока Марвин. И докато произнасяше тези думи, тя се надяваше, че Спенсър и Мона просто се разхождат някъде и разговарят. Може би Хана не беше разбрала правилно, може би Мона не беше. По радиостанцията се чу друг глас. Получихме обаждане за безредици край каменоломната плаващия мъж. Хана заби ногти в ръката на Ария. Емили ахна. Тръгвам, каза Уайлдън. Каменоломната. Плаващия мъж. Повтори Хана. Но там се бяха случвали само хубави неща. Скоро след тяхното преобразяване, Мона и Хана бяха срещнали там едни момчета от Академията Дръри. Бяха им изнесли модно представяне на бански костюми край скалите, което потвърди мнението им, че е много по-интересно да съблазняваш момчетата, отколкото да се сприятеляваш с тях. Точно след това бяха написали на покрива на гаража на Мона Хеме плюс МВ равно не ДП, като се заклеха, че ще останат най-добри приятелки завинаги. Нима всичко това беше лъжа? Нима Мона го беше планирала от самото начало? Нима Мона беше очаквала да настъпи денят, в който да блъсне Хана с колата си? Хана изпита непреодолимо желание да помоли Уайлдън да спре, за да излезе и да повърне. Когато стигнаха до входа на каменоломната, ярко-жълтият хамър на Мона блесна като крайбрежен маяк. Хана хвана дръжката на вратата, въпреки че колата още се движеше. Вратата се отвори и тя падна на тревата. Изправи се и хукна към хамъра, като кълчеше глезени по неравния чакъл. Хана, не дай! Извика Уайлдън. Не е безопасно. Хана чу как Уайлдън спира колата, после чу затръшването на вратите. Падналите листа зашумяха под бягащи крака. Щом стигна колата, тя забеляза нечие тяло, свито на кълбо, до предната лява гума. Хана зърна кичуруса коса и сърцето й подскочи. Мона. Но се оказа Спенсър. По лицето й се стичаха кал и сълзи, а по ръцете й се забелязваха дълбоки рани. Копринената й рокля беше разкъсана и обувките й бяха изчезнали някъде. Хана. Произнесе Спенсър с дрезгав глас и протегна ръце към нея. Добре ли си? Ахна Хана, като коленичи и докосна рамото на Спенсър. То беше мокро и студено. Спенсър едва успяваше да промълви по някоя дума, толкова силно хълцаше. Съжалявам, Хана. Ужасно съжалявам. Защо? Попита Хана, като стисна ръцете на Спенсър. Защото? Спенсър кимна към ръба на каменоломната. Мисля, че тя падна долу. В този миг зад тях се чу сирена на линейката, последвана от полицейска кола. Спасителният екип и ченгетата заобиколиха Спенсър. Хана безмълвно отстъпи назад, докато парамедиците започнаха да разпитват Спенсър дали може да се движи, къде я боли и какво се е случило. Мона ме заплаши, повтаряше непрекъснато Спенсър. Започна да ме души. Аз се опитах да избягам, сборичкахме се. След това тя. Спенсър отново махна към ръба на каменоломната. Мона ме заплаши. Коленете на Хана омекнаха и тя се свлече на земята. Всичко беше истина. Ченгетата тръгнаха да обикалят каменоломната с немски овчарки, фенерчета и пушки. Само след минута един от тях извика. Открихме нещо. Хана скочи на крака и хукна към полицаите. Уайлдън, който се намираше наблизо, я дръпна. Хана, прошепна той в ухото й. Не дай. Не трябва. Но аз трябва да видя. Извика Хана. Уайлдън е обгърна с ръце. Просто почакай тук, става ли? Остани с мен. Хана наблюдаваше, докато полицейският екип изчезна за дръба на каменоломната, надолу към плискащата се вода. Трябва ни носилка. Извика един от тях. Появиха се още парамедици, които носеха необходимото. Уайлдън продължи да гали Хана по косата, като се опитваше да скрие с тялото си случващото се от нея. Но Хана можеше да чува. Чу ги да казват, че Мона е заклещена между две скали. Изглежда, че вратът ѝ бе прекършен. И трябва много, много внимателно да я извадят оттам. Чу ги как си подвикват окуражаващо, докато изваждат Мона, слагат я на носилката и я внасят в линейката. Когато минаха край тях, Хана зърна кичур от платинен русата коса на Мона. Тя се отскубна от Уайлдън и се затича. Хана! Извика Уайлдън. Не! Но Хана не тичаше към линейката.
Тя се скри зад хамъра на Мона, преви се надве и повърна. Избърса дланите си в тревата и се сви на кълбо. Вратата на линейката се затвори и двигателят изръмжа, но сирената не се включи. Хана се зачуди дали причината за това не е, че Мона е мъртва. Тя продължи да плаче, докато усети, че в тялото й не са останали повече сълзи. Цялата пресъхнала, тя се претърколи по гръб. Нещо квадратно и твърдо се притисна към хълбука й. Хана седна и го взе в ръка. Беше жълтеникаво кафяв кожен кълъв за телефон, който не й беше познат. Поднесе го към очите си и го помириса. Ухаеше на Жан Пато Джой, който от години бе любимият парфюм на Мона. Само че телефонът вътре не беше моделът Sidekick от ограничената серия Шанел, който Мона бе поискала баща и да й донесе от Япония, нито имаше инициалите МВ, избродирани с вградени кристали Сваровски на гърба. Това бе най-обикновено Blackberry, което не издаваше нищо. Сърцето на Хана спря за миг, щом тя осъзна какво означава този телефон. За да докаже, че Мона наистина им беше причинила всичките тези неща, трябваше само да го включи и да погледне. Ароматът на малиновите храсти в каменоломната погаделичка носа и тя внезапно се върна 3 години по-рано, облякла бански в 2 части мисуни, заедно с Мона в нейния цял бански Калвин Клайн. Бяха си направили игра, модно шоу, ако успееха само леко да заинтригуват момчетата от Дръри, значи двете губеха. Ако лигите им течаха като на гладни кучета, двете щяха се почерпят с по една спа процедура. По-късно Хана си избра процедура с жасмин и водорасли, а Мона избра жасмин, моркови и сусам. Хана чу нечи и стъпки да се приближават към нея. Тя притисна палеца си към празния, невинен екран на Монинота Блекбъри, после го пусна в чантата си, изправи се и се запрепъва към другите. Около нея хората и говореха нещо, но тя чуваше само един глас, който пищеше в главата й. Мона е мъртва. 38. Последният детайл. С помощта на Ария и Уайлдън Спенсър успя да се настани на задната седалка на полицейската кола. Няколко пъти я попитаха дали не иска в линейката. Спенсър им отговаряше, че е сигурна, че не иска, не усещаше нищо счупено и за нейн късмет беше паднала на тревата, за миг бе изгубила съзнание, но нищо друго. Тя провеси крака от задната седалка и Уайлдън клекна пред нея, държейки бележник и рекордер в ръцете си. Сигурна ли си, че искаш да го направим точно сега? Спенсър упорито кимна. Емили, Ария и Хана се събраха зад Уайлдън и той натисна бутона за запис. Фаровете на другата полицейска кола образуваха ореол около него, а стопове на неговия автомобил отсветяваха тялото му в червено. Това напомни на Спенсър как летните лагерни огньове очертаваха силуетите на приятелките и само че точно сега тя не беше на летен лагер. Уайлдън си пое дълбоко дъх. И така. Сигурна си, че тя ти каза, че Ян Томас е убила ли? Спенсър кимна. В нощта, когато изчезна, Али му отправила ултиматум. Искала да се срещнат. И казала, че ако Ян не скъса с Мелиса преди тя да тръгне за Прага, Али ще разкаже на всички за връзката им. Тя отметна мазната кална коса от лицето си. Това е написано в дневника на Али. Той е у Мона. Не знам къде, но... Ще претърсим къщата на Мона, прекъсна я Уайлдън, като постави ръка на коляното на Спенсър. Не се тревожи. Той се извърна на страна и заговори в своето локи-токи, давайки нареждане на останалите полицаи да намерят Ян и да го доведат за разпит. Спенсър се заслуша, загледана безмълвно в събралата се под ногтите и кал. Приятелките й стояха край нея, зашеметени. Господи, прошепна Емили. Ян Томас. Това звучи направо. Ненормално. Но може би има смисъл. Той беше доста по-голям и ако тя беше разказала на някого, тогава. Спенсър се обгърна с ръце, защото усети, че настръхва. За нея споменаването на Ян нямаше смисъл. Спенсър вярваше, че Али го е заплашила, вярваше, че Ян може и да се е ядосал, но да се ядоса чак толкова, че да я убие. Освен това бе наистина зловещо, че през всичкото време, което бе прекарал с нея, тя дори за миг не го беше заподозряла. Когато убийството на Али се споменеше пред него, видът му не ставаше нито разкайващ се, нито нервен. Но може би тя не бе разчела правилно знаците, както беше пропуснала много други неща. Нали се беше качила в колата на Мона? Кой знае още какво се беше въртяло точно пред очите и тя го беше пропуснала. Радиостанцията на Уайлдън изпищя. Заподозреният не е в дома си, чу се женски глас. Какво да направим? Подяволите. Уайлдън погледна към Спенсър.
Къде, според теб, може да Юн? Спенсър поклати глава с усещането, че мозъкът ти плува в блато. Уайлдън се тръсна на предната седалка. Ще те откарам у вас, каза той. Родителите ти също се прибират от партито. Искаме да дойдем с теб, Спенсър. Ария даде знак на Спенсър да се премести, за да могат тя, Хана и Емили да седнат на задната седалка. Не искаме да я оставяме сама. Няма нужда, момичета, каза меко Спенсър. Освен това, Ария, колата ти. Тя махна с ръка към Субарото на Ария, което изглеждаше като потънало в кълта. Мога да го оставя тук за през нощта, ухили се Ария. Току виж ми излязъл късметът и някой го задигне. Спенсър скръсти ръце в скута си, чувстваше се твърде слаба, за да протестира. В колата цареше пълно мълчание, докато Уайлдън преминаваше край табелата на каменоломната и след това сви по тясната пътека, водеща към главния път. Трудно беше да повярват, че е минал само час и половина, откакто Спенсър бе напуснала купона. Нещата вече бяха толкова различни. Мона е била там в нощта, когато наранихме Джена, промърмори разсеяно Спенсър. Ария кимна. Това е дълга история. Всъщност, тази вечер разговарях с Джена. Само чуй това, двете са ли заедно били нагласили цялата работа. Спенсър се изпъна. За миг не можеше дори да диша. Какво? Защо? Каза, че двете са ли имали еднакви проблеми или нещо подобно, обясни Ария, без отговорът и да прозвучи особено убедително. Това не го разбирам, прошепна Емили. Онзи ден видях Джейсън Ди Лорентис по новините. Той каза, че вече почти не разговаря с родителите си, защото семейството му било ужасно объркано. Защо да казва такива неща? Като гледаш отстрани, можеш да пропуснеш много неща у хората, промърмори Хана със сълзлив глас. Спенсър скри лице в шепите си. Имаше толкова много неща, които не можеше да разбере, толкова много неща, които нямаха смисъл. Знаеше, че поне всичко вече трябва да е наред, а го нямаше, убиецът на Али скоро щеше да бъде задържан, но тя се чувстваше по-изгубена от всякога. Спенсър отпусна ръце в скута си и се втренчи в кръглата луна. Момичета, наруши тя тишината, има нещо, което трябва да ви кажа. Още нещо ли? Проплака Хана. Нещо. За нощта, когато изчезна Али. Спенсър плъзна сребърната гривна нагоре, надолу по ръката си, като снижи гласа си до шепот. Нали знаете, че изтичах от хамбара след Али? И че ви казах, че не знам къде е отишла. Ами, аз, всъщност, я видях. Тя тръгна по пътеката. Аз тръгнах след нея и двете се скарахме. Заради Ян. Аз го бях целунала не много отдавна и Али ми каза, че ме е целунал само защото тя го била накарала. Каза ми, че двамата си Ян наистина били влюбени и ме подразни с това. Спенсър усети, че всички я гледат. Тя събра сили да продължи. Ядосах се страшно много. Я блъснах. Тя падна върху едни камъни. Чу се ужасяващ, хрущящ звук. Една сълза се стече от ъгъла на окото и се търкулна по бузата й. Тя тръсна глава. Съжалявам, момичета. Трябваше да ви кажа. Но просто не си спомнях. А после бях страшно уплашена. Когато вдигна поглед към тях, приятелките я гледаха ужасено. Дори Уайлдън облегна глава назад, сякаш искаше да ги чуе. Стига да поискаха, можеха веднага да изхвърлят теорията за Ян през прозореца. Можеха да кажат на Уайлдън да спре колата и да накара Спенсър да повтори онова, което току-що бе казала. И нещата щяха да поемат в ужасяващо различна посока. Първа Емили хвана Спенсър за ръката. След това Хана сложи своята отгоре и накрая Ария постави своята върху Ханината. Спенсър си спомни как струпваха ръце върху онази снимка, която висеше в коридора на Али. Ние знаем, че не си била ти, прошепна Емили. Бил е Ян. В това има смисъл, упорито настоя Ария, като погледна Спенсър в очите. Изглеждаше така, сякаш вярва на Спенсър изцяло и безусловно. Стигнаха до улицата на Спенсър и Уайлдън сви по дългата алея, която водеше към къщата й. Родителите й още не се бяха прибрали и прозорците бяха тъмни. Искате ли да остана с вас, докато родителите й се приберат? Попита Уайлдън, докато момичетата излизаха от колата. Не, всичко е наред. Спенсър погледна към останалите и внезапно изпита облегчение, че са тук.
Уайлдън излезе на заден ход от алеята, обърна в задънената уличка и си тръгна, като първо мина край старата къща на семейство Ди Лорентис, после край дома на семейство Вандервал, грозна грамада с прилепен към сградата гараж. Изглежда, че и в къщата на Мона нямаше никой. Спенсър потрепери. Погледът ти бе привлечен от проблясване в задния двор. Тя протегна глава, пулсът ти се ускори. Тръгна по кълдърма, който водеше към задния им двор, като влачеше ръце по каменната стена, опасваща имота им. Там, от другата страна на пътечката, край оградения с камъни басейн, бълбукащото джакузи, обширния двор и дори реформения хамбар, чак на другия край на имота, близо до мястото, където Али беше паднала, Спенсър забеляза две фигури, осветени само от лунната светлина. Те й напомниха за нещо. Появи се вятър, който погаделичка гърба на Спенсър. Въпреки, че не беше подходящият сезон, въздухът леко ухаеше на орлови ногти, точно както в онази ужасна нощ, преди 4 години и половина. Изведнъж спомените й се завърнаха. Тя видя Али да пада върху камъните. Във въздуха се разнесе хрущене, громовно като църковни камбани. Когато Спенсър чу момичешкото въздъхване зад себе си, тя се обърна. Зад нея нямаше никой. Всъщност нямаше никой никъде. Извърна поглед обратно към Али. Али продължаваше да лежи край каменната стена, но очите й бяха отворени. След това се оттласна от земята и се изправи. Беше си съвсем добре. Погледна към Спенсър, накани се да каже нещо, но погледът й бе привлечен от нещо друго по пътеката. Тя бързо се отдалечи и изчезна сред гъстите дървета. Само след секунда Спенсър чу характерния й смях. Последва шумолене и тя видя две фигури. Едната беше на Али. Спенсър не можеше да каже чия е другата фигура, но не й приличаше на Мелиса. Беше и трудно да повярва, че само минути след това я не блъснала Али в изкопаната дупка в двора на семейство Ди Лорентис. Али може и да беше кучка, но не заслужаваше нищо такова. Спенсър. Каза меко Хана, гласът й звучеше ужасно отдалечено. Какво има? Спенсър отвори очи и потрепери. Не съм го направила аз, прошепна тя. Фигурите до хамбара излязоха на светло. Мелиса стоеше в дървено, а Ян стискаше здраво и умруци. Вятърът донесе гласовете им до предния двор, изглеждаше така, сякаш се караха. Спенсър се напрегна. Заобиколи къщата и погледна към улицата. Колата на Уайлдън беше изчезнала. Тя трескаво започна да рови из чантата си, за да открие телефона, но се сети, че Мона го беше изхвърлила през прозореца на колата. Ето моя, каза Хана, като измъкна своето BlackBerry и набра номера му. После подаде телефона на Спенсър. На екрана пишеше обаждане до Уайлдън. Спенсър трябваше да държи телефона с две ръце, защото пръстите й ужасно трепереха. Уайлдън се обади след второто иззвъняване. Хана. Гласът му прозвуча объркано. Какво има? Обажда се Спенсър, каза тя с треперещ глас. Трябва да се върнеш у дома. Я не тук. 39. Новото семейство Монтгомери, тревожно както винаги, по обяд на следващия ден Ария седеше на дивана в хола на Мередит, като разсеяно почукваше с пръст върху клатещата се глава на Уилям Шекспир, който Езрай беше подарил. Байрон и Мередит седяха до нея и се бяха втренчили в телевизора на Мередит. По телевизията вървеше пресконференция за убийството на Али. Иан Томас арестуван, пишеше с големи букви на банера в долната част на екрана. Изслушването на господин Томас ще се проведе във вторник, каза водещата, изправена пред голямото стълбище на областния съд в Роузвуд. Никой в този град не е предполагал, че тихо и учтиво момче като Иан Томас може да стои зад това убийство. Ария притисна колене към гърдите си. Тази сутрин полицаите бяха отишли в дома на семейство Вандервал и бяха открили дневника на Али под леглото на Мона. Тя не беше излъгала Спенсър за последната записка в дневника, там наистина пишеше, че Али е дала ултиматум на Ян или да скъса с Мелиса Хейстингс, или тя ще разкаже на всички за тях. По новините показаха как полицаите водят Ян, окован с белезници, към полицейското управление. Когато го помолиха да направи изявление, Ян каза само: «Невинен съм. Това е някаква грешка». Байрон се подсмихна недоверчиво. Той се пресегна и улови Ария за ръката. Напълно естествено след това новините се прехвърлиха на следващата случка – смъртта на Мона. Камерата показа оградената с жълта полицейска лента каменоломна, след което се прехвърли на къщата на семейство Вандервал. Въгъла започна да примигва иконка на мобилен телефон.
От месец госпожица Ван дер Ваал е преследвала 4 момичета от Розулот и заплахите й се оказали смъртоносни, каза водещата. С нощи между госпожица Ван дер Ваал и неназована гимназистка избухнала свада на ръба на каменоломната, която е известна като опасно място. Госпожица Ван дер Ваал се плъзнала по ръба и при падането си счупила врата. Полицията откри личния и телефон Блекбъри в чантата и на дъното на каменоломната, но все още издирват втория телефон, използван за отправянето на заплахите. Ария отново чукна с пръст главата на Шекспир. Чувстваше собствената си глава като претъпкан куфър. В предишния ден се бяха случили толкова много неща, които трудно успяваше да асимилира. Освен това беше объркана. Не можеше да преглътне смъртта на Мона. Беше крайно възбудена, но и се чувстваше наранена, след като разбра, че инцидентът с жена всъщност не е бил никакъв инцидент, че жена и Али са го планирали заедно. И след всичките тези години убиецът да се окаже Ян. Лицето на водещата придоби съчувствено изражение и тя каза с облегчение. Най-после цялата общност в Розулот може да остави тази история зад гърба си. Тези думи бяха повтаряни цяла сутрин от всички. Ария избухна в сълзи. Тя изобщо не се чувстваше облегчена. Байрон погледна към нея. Какво има? Ария поклати глава, без да може да обясни. Тя остави Шекспир в скута си и върху пластмасовата му глава започнаха да капят сълзи. Байрон въздъхна обезсърчено. Знам, че си смазана. Следили са те. И ти дори не си ни споменала. Трябва да поговорим за това. Съжалявам. Ария поклати глава. Не мога. Но се налага да го направиш, настоя Байрон. Важно е да се разтовариш. Байрон. Изсъска остър Мередит. Господи. Какво? Попита Байрон, като вдигна примирително ръце. Мередит скочи и се настани между Ария и баща й. Ти и твоите дискусии, смъмри го тя. Ария е преживяла толкова много през последните няколко седмици, остави я на мира. Байрон свира ме непримирено. Ария зяпна от изумление. Тя срещна погледа на Мередит, която и се усмихна. В очите й проблесна разбиране, сякаш искаше да й каже, разбирам през какво преминаваш. И знам, че никак не е лесно. Ария се загледа в розовата татуировка на паяжина върху китката на Мередит. Помисли си колко нетърпеливо бе търсила нещо компрометиращо за Мередит, а тя се беше изправила в нейна защита. Мобилният телефон на Байрон завибрира и заподскача по надрасканата холна масичка. Той погледна към екрана, намръщи се и се обади. Ила. Гласът му секна. Ария се напрегна. Байрон сбърчи вежди. Да, тук е. Той подаде телефона на Ария. Майка ти иска да говори с теб. Мередит се прокашля, изправи се и тръгна към банята. Ария гледаше към телефона така, сякаш той бе парчето от разложена акула, което някой в Исландия я беше предизвикал да изяде. Нали все пак викингите са ги яли? Тя приближи колебливо телефона до ухото си. Ила. Ария, добре ли си? Проплака гласът на майка и от другия край на линията. Ами. Добре съм. Не знам. Така мисля. Не съм ранена. Настъпи дълга тишина. Ария издърпа малката антенка на телефона и пак я натисна обратно. Толкова съжалявам, скъпа, изригна Ила. Нямах представа какво преживяваш. Защо не ни каза, че някой те заплашва? Защото? Ария отиде в малката си спалня, отделена от студиото на Мередит с завеса, и взе Пиктония, любимата си кукла. Беше и трудно да обясни присъствието на Майк. Но сега, след като всичко свърши и вече нямаше защо да се страхува от отмъщението на тя осъзна, че всъщност истинската причина нямаше никакво значение. Защото вие бяхте затънали в собствените си проблеми. Тя потъна в голямото си двойно легло и пружините изквичаха. Но, съжалявам, Ила, за всичко. Наистина се чувствах ужасно през цялото време, когато не ти казвах за Байрон. Ила замълча. Ария включи малкия телевизор, който седеше на перваза на прозореца. На екрана се появиха кадри от същата пресконференция. Сега разбирам защо не си го направила, най-накрая каза Ила. Трябваше да те разбера. Просто бях ядосана, това е. Тя въздъхна. Двамата с баща ти имахме дълга и хубава връзка. Исландия просто отложи неизбежното, и двамата знаехме, че това ще се случи. Добре, каза Меклария, като галеше Пиктония по козината. Ила въздъхна. Съжалявам, скъпа, толкова ми липсваш.
В гърлото на Ария се образува една огромна буца с форма на яйце. Тя се загледа в хлебарките, които Мередит беше нарисувала на тавана. И ти ми липсваш. Стаята ти те очаква, ако я искаш, каза майка й. Ария притисна пиктония към гърдите си. Благодаря, прошепна тя и затвори телефона. От кога чакаше да чуе тези думи? Какво облегчение щеше да бъде да спи отново в леглото си, на нормален матрак и меки, пухкави възглавници. Да бъде заобиколена от плетивата си и книгите, от брат си Ила. Ами Байрон, Ария го чу да кашля в съседната стая. Трябват ли ти кърпички? Извика Мередит от банята с загрижен глас. Ария се сети за картичката, която Мередит бе направила за Байрон и която бе закачила на хладилника. На нея бе нарисувано едно слонче, което казваше, просто наминах, за да ти пожелая прекрасен ден. Това изглеждаше като нещо, което Байрон или Ария биха направили. Може би Ария беше реагирала твърде остро. Може би щеше да успее да го убеди да купи едно по-удобно легло за тази малка стая. Така можеше да идва и да преспива тук от време на време. Може би. Насочи поглед към телевизора. Пресконференцията на Иън беше свършила и всички се разотиваха. Когато камерата показа по-общ план, Ария забеляза едно русо момиче с познатото сърцевидно личице. Али? Ария скочи. Тя разтърка очи толкова силно, че я заболя. Камерата отново мина през тълпата и тя разбра, че русата жена е поне на 30. Ария очевидно халюцинираше от недоспиване. Тя се върна във всекидневната спиктония в ръка. Байрон разтвори ръце и Ария се сгуши в него. Той потупа разсеяно пиктония по главата, докато седяха на дивана и гледаха по телевизията резултата от пресконференцията. Мередит излезе от банята с леко позеленяло лице. Байрон свали ръката си от раменете на Ария. Още ли ти е лошо? Мередит кимна. Да. На лицето й бе изписано разтревожено изражение, сякаш знаеше някаква тайна, която нямаше търпение да каже. Тя погледна и двамата, и краищата на устните й се извиха в усмивка. Но всичко е наред. Защото? Съм бременна. 40. Не всичко, което блести, е златна орхидея. По-късно вечерта, след като полицията привърши с обиска на къщата на семейство Вандервал, Уайлдън пристигна в дома на семейство Хейстингс, за да зададе няколко финални въпроса на Мелиса. Сега той седеше на кожения диван във всекидневната с подпухнали и уморени очи. Всъщност всички изглеждаха изморени, освен майката на Спенсър, която носеше лек и прохладен сукман. Двамата с бащата на Спенсър стояха в другия край на стаята, сякаш дъщерите им бяха покрити с бактерии. Мелиса говореше с монотонен глас. Не ви казах истината за онази нощ, призна тя. Двамата си анпихме и аз съм заспала. Когато се събудих, той не беше в стаята. После отново заспах, а когато се събудих, той беше при мен. Защо не ни разказа за това преди? Настоятелно попита бащата на Спенсър. Мелиса поклати глава. На следващата сутрин заминах за Прага. Тогава още не знаех, че Ели е изчезнала. Когато се върнах и всички бяха пощурели. Ами, никога не съм смятала, че я не способен на нещо такова. Тя заусуква подгъва на бледо-жълтата си блузка с качулка около пръста си. През всичките тези години аз ги подозирах, че са имали връзка, но не вярвах, че е нещо сериозно. Дори не съм си и помислила, че Алисън ще му отправи ултиматуми. Както всички останали, Мелиса също бе научила мотивите на Иън. Искам да кажа, тя беше едва в седми клас. Мелиса погледна към Уайлдън. Когато започнахте да задавате въпроси къде сме били двамата с Иън, взех да се питам дали пък не е трябвало да кажа нещо още преди години. Но все още не вярвам, че това е възможно. А тогава не казах, защото. Защото ме беше страх да не загазя, тъй като съм скрила истината. А не можех да си го позволя. Какво щяха да си помислят хората за мен? Лицето на сестра й се сгърчи. Спенсър полагаше огромни усилия да не зяпне от изумление. Бе виждала сестра си да плаче безброй пъти от разочарование, от яд, от гняв или заради това, че нещата не са станали по нейната. Но никога не я беше виждала да плаче от страх или срам. Спенсър очакваше родителите й да отидат да утешат Мелиса. Но те си стояха изправени в другия край на стаята, с укорителни изражения на лицата. Тя се запита дали през цялото време двете с Мелиса не бяха имали едни и същи проблеми. Мелиса бе успяла да я накара да повярва, че може да впечатли родителите им почти без усилия, затова Спенсър никога не си бе помислила, че
че Мелиса също страда. Тя седна до сестра си и я прегърна през раменете. Всичко е наред, прошепна тя в ухото й. Мелиса вдигна глава за миг, погледна объркано Спенсър, после облегна глава на рамото и заплака. Уайлдън ни подаде кърпичка и се изправи, като им благодари за съдействието по време на разследването, докато излизаше от къщата, телефонът иззвъня. Мисис Хейстингс бързо излезе в коридора и го вдигна. След минутка тя надникна в хола. Спенсър, прошепна тя с сериозно лице, но очите й блестяха от вълнение. За теб е. Господин Едуардс се обажда. Спенсър усети как я облива гореща вълна. Господин Едуардс беше председателят на комитета за връчването на Златната орхидея. Обаждане лично от него означаваше само едно нещо. Спенсър облиза устните си и се изправи. Другият край на стаята, където стоеше майка й, сякаш се намираше на километри от тук. Тя се запита за какво ли са били тайните обаждания на майка й, какъв ли голям подарък й беше купила, защото тя бе убедена, че Спенсър ще спечели наградата. Но дори това да беше най-прекрасното нещо на света, Спенсър не вярваше, че ще се умее да му се наслади. Мамо! Приближи се тя към майка си и се наведе на дентичното бюро Чипъндейл, което се намираше до стойката на телефона. Смяташ ли, че измамата ми е нещо лошо? Госпожа Хейстингс побърза да покрие слушалката с ръка. Да, разбира се. Но това вече го обсъдихме. Майка й постави слушалката на ухото на Спенсър. Обади се, изсъска тя. Спенсър тежко преглътна. Ало. Най-накрая успя да произнесе с дрезгав глас. Госпожице Хейстингс. Каза мъжки глас от другия край на линията. Обажда се господин Едуардс, председателят на комитета за връчване на наградата Златна орхидея. Знам, че е късно, но имам изключителни новини за вас. Решението беше трудно за нас, предвид 200-те невероятни кандидати, затова с огромно удоволствие искам да ви съобщя, че... Спенсър имаше чувството, че господин Едуардс говори под вода, тя едва успя да чуе останалото. Погледна към сестра си, която седеше сама на дивана. Тя бе проявила невероятна смелост, признавайки, че лъже. Можеше да каже, че не си спомня, и никой нямаше да я обвини в лъжа, но вместо това тя бе предпочела да каже истината. Спенсър се сети и за предложението на Мона, знам, колко силно искаш да си идеална. Работата бе в това, че ако не беше идеална наистина, от това нямаше да има никакъв смисъл. Спенсър притисна слушалката към ухото си. Господин Едуардс замълча, очаквайки отговора на Спенсър. Тя си пое дълбоко дъх, повтаряйки на ум думите, които щеше да произнесе след миг. Господин Едуардс, трябва да ви призная нещо. Това бе признание, което нямаше да се хареса на никого. Но тя можеше да го направи. Наистина можеше. 41. Представяме ви голямото завръщане в Роузвуд на великолепната Хана Мерин. Вторник сутринта Хана седеше на леглото си, като бавно потупваше муцунката на Дот и се оглеждаше в дамското си огледалце. Най-накрая бе открила подходящия фондиотен, който покриваше изцяло отоците и шевовете, и искаше да сподели с някого добрите новини. Естествено, че първото, което й мина през ума, бе да се обади на Мона. Тя се огледа в огледалото и долната й устна потрепери. Все още не й се струваше реално. Предположи, че може да звънне и на старите си дружки, с които бе прекарала доста време през последните дни. Предишния ден ги бяха освободили от училище, и те го бяха прекарали в джакузито на Спенсър, където четяха статията в US Weekly за Джастин Тимбърлейк, който се беше появил на купона на Хана точно след като тя беше тръгнала. Заедно с екипа му попаднали в задръстване и прекарали там 2 часа. Когато се прехвърлиха на страниците за красота и стил, Хана се сети как Лука си четеше цели броеве Teen Vogue, докато беше в болницата. Тя изпита внезапна тъга и се зачуди дали Лукас знае какво и се беше случило през последните няколко дни. Не и се беше обаждал. Може би повече никога нямаше да й проговори. Хана свали огледалото. Внезапно си спомни нещо, също толкова лесно, колкото някой всеизвестен факт, като името на адвоката на Линдзи Лоан или името на последното гадже на Зак Ефрон. Нещо от нощта на инцидента й. След като роклята й се беше раздрала, Лукас се беше появил до нея и беше подал сакото си да се покрие. Беше я отвел в читалнята на колежа Холис и я беше държал в прегръдките си, докато тя плачеше. Едното доведе до другото. И ето, че те се целуваха също толкова жадно, колкото миналата седмица.
Хана седя дълго в леглото си, напълно вцепенена. Най-накрая протегна ръка към телефона и набра номера на Лукас. Беше препратена към гласова поща. Здрасти, каза тя след сигнала. Обажда се Хана. Исках да те питам дали. Дали можем да поговорим? Обади ми се. Когато затвори телефона си, Хана потупа дот по облеченото филече от шотландско каре гръбче. Може би трябва да го забравя, прошепна тя. Може би някъде има още по-готино момче за мен, не мислиш ли? Дот неуверено накриви глава, сякаш не й вярваше. Хана. Гласът на господин Мерин долетя от първия етаж. Можеш ли да слезеш долу? Хана се изправи и разкърши рамене. Може би не беше много подходящо да се носи ярко червена трапецовидна рокля Ерин Федерсън на делото на Ян, сякаш се появяваше с шарена рокля на погребение, но Хана имаше нужда от малко освежаващ свят. Тя сложи златна гривна на китката си, взе червената си чанта лонгчами и разпиля косата по гърба си. Баща й седеше на масата в кухнята и решаваше кръстословица в National Inquirer. Майка й бе седнала до него и проверяваше почтата си на лаптопа. Хана ахна. Имаше чувството, че откакто се бяха оженили, не ги беше виждала да седят така, заедно. Мислех, че вече си се прибрал в Анаполис, промърмори тя. Господин Мерин остави химикала си на масата, а майка й бутна лаптопа настрани. Хана, искаме да говорим с теб за нещо важно, започна баща й. Сърцето на Хана подскочи. Те ще се съберат. Кейт и Изабел вече ги няма. Майка й се прокашля. Предложиха ми нова работа. И аз приех. Тя почука с дългите си, лакирани в червено ногти по масата. Само че тя е. В Сингапур. Сингапур. Изкряка Хана, като се стовари на един стол. Не очаквам от теб да дойдеш с мен, продължи майка й. Пък и при всичкото пътуване, което ме очаква, не съм съвсем сигурна, че искам да дойдеш. Значи имаш два варианта. Тя протегна едната си ръка. Можеш да отидеш в пансион. Дори тук някъде, ако искаш. След това протегна другата. Или пък да се преместиш при баща си. Господин Мерин въртеше нервно химикала си. Когато те видях в болницата, осъзнах някои неща, каза тихо той. Искам да съм до теб, Хана. Искам да вземам по-голямо участие в живота ти. Няма да се преместя в Анаполис. Категорично настоя Хана. Няма да ти се налага, каза нежно баща й. Мога да се преместя в тукашния офис на фирмата. Майка ти дори ми предложи да се преместя в къщата. Хана ахна. Това и заприлича на някое реалити шоу, в което всичко се е объркало. Кейт и Изабел ще останат в Анаполис, нали? Баща й поклати отрицателно глава. Доста трябва да помислиш. Ще те оставим да решиш. Ще се преместя тук само, ако и ти ще живееш тук. Става ли? Хана огледа чистата им модерна кухня, като се опита да си представи как баща и Изабел стоят край плота и готвят вечеря. Баща й щеше да седи на стария си стол край масата, а Изабел щеше да седи в майчиния й. Кейт можеше да седи на стола, който обикновено пълнеха с списания и рекламни писма. Майка й щеше да й липсва, но тя така или иначе не прекарваше много време у дома. А Хана отдавна купнееше баща й да се върне, само че не беше сигурна дали го иска по този начин. Ако позволеше на Кейт да се нанесе тук, щеше да настъпи война. Кейт беше слаба и руса, и красива. Кейт щеше да се опита да нахлуе в Роузвуд Дей и да поеме властта. Но Кейт щеше да бъде новото момиче. А Хана? Хана щеше да е популярното момиче. Ами, добре. Ще си помисля. Хана стана от масата, взе чантата си и отиде до шкафчето с лекарствата на долния етаж. В интерес на истината тя се чувстваше. Надъхана. Може би това бе страхотна идея. Предимството беше нейно. През следващите няколко седмици тя щеше да се погрижи да бъде най-популярното момиче в училище. След като Мона вече я нямаше, това щеше да е фасулска работа. Хана бръкна в коприненото джобче на чантата си. Там се гушеха две блекбърита, нейното и на Мона. Знаеше, че ченгетата търсят втория телефон на Мона, но все още не можеше да им го предаде. Първо трябваше да свърши нещо. Тя си пое дълбоко дъх, извади телефона от светло-кафявия кожен калъф и го включи. Апаратчето оживя. Нямаше поздравително съобщение, нито персонализирана картинка на екрана. Мона беше използвала телефона само за работа. Тя бе съхранила всяко съобщение, което им беше изпращала, всеки SMS, подписан само с буквата А.
Хана бавно прегледа съобщенията, които бяха изпращани до нея, като трескаво дъвчеше долната си устна. Ето го и най-първото, което получи, докато беше в полицията заради откраднатите от Тифани гривна и огърлица. Хей, Хана, от затворническата храна се дебелее, какво ли ще кажеш он за това? Тя не е за мен. Имаше го и последният СМС, който Мона бе изпратила от този телефон, и той съдържаше два вледеняващи реда. Ами Мона? Тя също не ти е приятелка. Пази си гърба. Единственото съобщение, което не беше изпратено от този телефон, гласеше не вярвай на всичко, което чуваш. Мона го бе изпратила случайно от другия телефон. Хана потрепери. Тък му бе взела новия си телефон и не беше въвела всички номера в него. Мона се беше объркала и Хана бе разпознала номера й. Ако не го беше познала, кой знае колко дълго щеше да продължи това. Хана стисна блекбарито на Мона, изпитвайки ужасното желание да го размаже. Искаше и се да извика. Защо? Знаеше, че трябва да презира Мона, че нгетата бяха открили минивана, с който Мона беше блъснала Хана, прибран в долепение до къщата на семейство Ван дер Ваал гараж. Колата беше покрита с брезент, но предната броня бе смачкана и кръв, кръвта на Хана, бе опръскала предните фарове. Но Хана не можеше да я мрази. Просто не можеше. Ако вместо това успееше да изтрие всеки хубав спомен, който имаше с Мона, обиколките по магазините, триумфалните им попадения, приятелниците. Сега кого ще пита какво да облече, когато изпадне в недоумение? С кого ще ходи да пазарува? Кой ще се преструва, че е приятел? Тя притисна към носа си ароматния сапун в банята, като се опита да се насили да не заплаче и да измие всичкия грижливо нанесен грим. След като няколко пъти си пое дълбоко дъх и се успокои, Хана отново погледна към изпратените съобщения на Мона. Тя маркира всичките SMS-и, подписани са, които Мона й бе изпратила, и натисна бутона изтриваш. На всички. Появи се съобщение. Сигурни ли сте, че искате да бъдат изтрити? Иконката на кошчето за отпадъци се отвори и затвори. Щом не може да изтрие приятелството им, можеше поне да изтрие тайните си. Звезда, звезда, звезда. Уайлда не чакаше прав в коридора, беше предложил да откара Хана на делото. Тя забеляза, че очите му тежаха и краищата на устните му бяха увиснали надолу. Запита се дали е изтощен от изминалия уикенд или просто майка й му беше казала за работата в Сингапур. Готова ли си? Попита той тихо. Хана кимна. Само минутка. Тя бръкна в чантата си и извади блекбарито на Мона. Подарък за теб. Уайлдън го взе объркан. Хана не си направи труда да му обяснява. Той беше ченге. И сам щеше да се досети. Уайлдън отвори вратата на полицейската кола и Хана се настани на предната седалка. Преди да потеглят, тя изпъна рамене назад, пое си дълбоко дъх и се огледа в огледалото за обратно виждане. Тъмните й очи блестяха, кестенявата й коса бе жива, а фондиотенът успешно покриваше всичките й отоци. Лицето й бе слабо, зъбите равни и тя нямаше нито една пъпка по лицето. Грозната, тромава Хана от седми клас, чието отражение я бе преследвало от седмици, вече беше изчезнала завинаги от живота й. От този миг нататък. Все пак тя беше Хана Мерин. И беше великолепна. 42. Мечтите и кошмарите понякога се сбъдват. Във вторник сутринта Емили се почеса по гърба на роклята на точки с буфа на ръкави, която беше заела от Хана, като си мислеше, че щеше да е по-добре, ако бе обула панталони. До нея седеше Хана, изтупена в червена рокля в ретро стил, а Спенсър беше облякла лъскав костюм на Рейета. Ария се беше докарала в един от обичайните си ансамбли на по няколко ката, черна рокля с къси ръкави, навлечена над зелена термориза, с бели плетени 3/4 чорапи и шикозни боти до глезените, които каза, че си била купила в Испания. Те стояха навън в студения утринен въздух, на празния паркинг до сградата на съда, далеч от представителите на медиите, които се вихреха на стълбището пред входа. Готови ли сме? Попита Спенсър, като ги огледа внимателно. Готови, пропя Емили заедно с останалите. Спенсър бавно протегна ръце, в които държеше голям чувал за отпадъци и всички, една по една, започнаха да пускат вътре разни неща. Ария хвърли куклата на Злата кралица от Снежанка, чието очи бяха задраскани с хиксове. Хана пусна едно смачкано парче от вестник, на което пишеше «Съжалявай ме». Спенсър хвърли в чувала снимката на Алиян. Те се редуваха да пускат вътре всички неща, които им беше изпратил.
Първоначално бяха решили да ги изгорят, но Уайлдън се нуждаеше от улики. Когато дойде ред на Емили да хвърля последна, тя погледна към онова, което държеше в ръцете си. Това бе писмото, което беше написала на Али, скоро след като я бе целунала в къщичката на дървото, малко преди да умре. В него Емили изповядваше безсмъртната си любов към Али, изливаше на хартия всяка емоция, която съществуваше в тялото й. Върху част от него беше написал: «Реших, че може да си го искаш. С любов. А. Ще ми се да си го запазя», каза меко Емили, като сгъна писмото. Останалите кимнаха. Емили не беше сигурна дали знаеха какво е написано в него, но смяташе, че са наясно. Тя изпусна дълга, измъчена въздишка. През цялото време в сърцето играеше една мъничка светлинка. Тя не губеше надежда, че ще се окаже ли и че ли не е мъртва. Знаеше, че не мисли рационално, знаеше, че тялото на Али е открито в задния двор на семейство Ди Лорентис заедно с уникалния и пръстен от Тифани на пръста. Емили знаеше, че трябва да пусне Али да си отиде. Но тя сключи пръсти около любовното си писмо, с надеждата, че нямаше да й се наложи. Трябва да влизаме. Спенсър хвърли чувала в мерцедеса си и Емили тръгна заедно с тях към една от страничните врати на съда. Щом влязоха в просторната, облицована с дървена ламперия съдебна зала, стомахът на Емили се сви. Целият Роузвуд беше тук, съучениците и учителите й, Джена Кавана и родителите й, всичките приятелки на Али от хокейния отбор, и всички ги гледаха. Единственият човек, когато Емили не видя веднага, беше Майя. Всъщност, тя не се беше чувала с нея от купона на Хана в петък вечерта. Емили наведе глава, когато Уайлдън се отдели от групичката полицаи и ги поведе към една празна пейка. Въздухът бе наситен с напрежение и миришеше на най-различни скъпи парфюми и одеколони. Изведнъж в стаята настъпи мъртво мълчание, охраната в Кариан и го поведе по централната пътека. Емили хвана ръката на Ария. Хана прегърна Спенсър през раменете. Иан беше облечен в оранжеви затворнически дрехи. Косата му беше несресана, а под очите му се забелязваха огромни пурпурни кръгове. Той се приближи до пейката си. Съдията, суров, оплешивяващ мъж, който носеше огромен университетски пръстен, го погледна и се намръщи. «Господин Томас, какво ще пледирате?» «Невинен», каза Иан със съвсем тих глас. Тълпата замърмори. Емили се ухапа по вътрешната страна на бузата. Тя затвори очи и отново видя онези ужасяващи картини, този път с нов убиец, който изглеждаше много по-вероятен, Иан. Емили си спомни как го видя през онова лято, когато беше гост на Спенсър в Роузлудския кънтри клуб, където Иан работеше като спасител на басейна. Той седеше на върха на поста и въртеше на пръста си нанизаната на канап свирка, сякаш нямаше никакви грижи. Съдията се наведе напред и се втренчи в Иан. «Господин Томас, заради сериозността на това престъпление и защото смятаме, че съществува опасност от бягство, ще останете в затвора до назначаване на дата за предварителното ви изслушване». Той удари с чукчето си и скръсти ръце. Иан наведе глава и адвокатът му го потупа успокояващо по рамото. След няколко минути той вече излизаше от залата, окован с белезници. Всичко бе свършило. Членовете на Роузлудската общност се изправиха и започнаха да излизат от залата. Тогава Емили забеляза едно семейство, което седеше на пейките отпред и което тя не бе забелязала досега. Охраната и камерите ги скриваха. Тя разпозна късата модерна прическа на госпожа Ди Лорентис и красивия застаряващ профил на господин Ди Лорентис. До тях стоеше Джейсън Ди Лорентис, облечен с хубав черен костюм и тъмна карирана вратовръзка. Когато семейството се прегърна, те изглеждаха изключително облегчени. И може би леко разкаяни. Емили си спомни какво беше казал Джейсън по новините. «Аз не разговарям много с семейството ми. Те са твърде объркани. Може би се чувстваха виновни заради това, че толкова време не са разговаряли. Или може би Емили просто си въобразяваше твърде много неща». Всички се струпаха пред съдебната зала. Времето изобщо не беше като в онзи прекрасен, безоблачен ден преди няколко седмици, когато се проведе погребалната служба на Али. Днес небето бе покрито с тъмни облаци, които превръщаха целия свят в скучно място без сенки. Емили усети как някой слага ръка на рамото й. Спенсър я прегърна през раменете. «Всичко свърши», прошепна тя. «Знам», каза Емили и също я прегърна. Останалите момичета се присъединиха към прегръдката.
С крайчеца на окото си Емили видя проблясването на светкавица на фотоапарат. Дори можеше да си представи заглавията във вестниците. Приятелките на Али са разстроени, но умиротворени. В този момент погледът ти бе привлечен от един черен линкълн, който бе паркиран до завоя. Шофьорът седеше в колата и чакаше. Затъмненият прозорец бе свален съвсем малко и Емили забеляза чифт очи, които се взираха право в нея. Тя зяпна от изненада. Подобни сини очи беше виждала само веднъж в живота си. Момичета, прошепна тя, като здраво стисна ръката на Спенсър. Другите се откъснаха от прегръдката им. Какво има? Попита загрижено Спенсър. Емили посочи към седана. Задният прозорец вече беше вдигнат, а шофьорът превключваше на скорост. Кълна се, че току-що видях. Заекна тя, но после млъкна. Щяха да я помислят за луда, да си фантазира, че ли е жива, бе просто поредният начин да се справи с смъртта й. Емили тежко преглътна и се изпъна. Няма значение, каза тя. Момичетата се обърнаха и тръгнаха към собствените си семейства, като си дадоха обещание да се чуят по-късно. Но Емили остана на мястото си с разтоптяно сърце, докато седанът бавно се отдалечаваше от завоя. Тя го проследи с поглед как продължава по улицата, после завива надясно след светофара и изчезва. Кръвта й се смръзи. Не може да бъде, каза си Емили. Възможно ли е да е тя? Какво ви очаква в следващата книга? И така, след като голямата лоша Мона напусна този мил свят, а Ян бе изпратен да лежи в студената затворническа килия, нашите малки сладки лъшкини най-после можеха да заживеят спокойно. Емили намери истинската любов в колежа Смит. Хана продължи да властва като кралица в Роузвуд Дей и се омъжи за милионер. Спенсър се дипломира на първо място в класа си в факултета по журналистика към Колумбийския университет и стана главен редактор на Нью Йорк Таймс. Ария получи магистърска степен в колежа по дизайн в Роуд Айланд и се премести в Европа с Езра. Тук говорим за красиви залези, пухкави бебета и безкрайно щастие. Красота, а? О, да, и нито една от тях повече не каза нито една лъжа. Абе вие майтапите ли се с мен? Събуди се, спяща красавице. В Роузвуд няма такова нещо като и заживели дълго и щастливо. Нищо ли не научихте досега? Станеш ли веднъж малка сладка лъшкиня, повече няма отърване. Емили, Хана, Спенсър и Ария просто не могат да бъдат примерни. Точно това най-обичам в тях. И така, кой съм аз? Ами, да речем, че в града има нофа. И този път момичетата няма да успеят да се измъкнат толкова лесно. Ще се видим скоро. А до тогава просто се опитайте да не бъдете чак толкова примерни. Животът винаги е по-забавен, когато в него има и някоя друга малка сладка тайна. Мляз. А. Благодарности. Най-напред бих искала да благодаря на хората, които споменах в посвещението на тази книга, същите, които окоръжиха Спенсър да целуне гаджето на сестра си, Ария да целуне учителя си по-английски, Емили да целуне едно момиче или две и Хана да целуне онова странно момче в училище. Хората, които се вълнуваха и подкрепяха този проект още от самото начало. Което беше преди, боже мили, цели 3 години. Разбира се, говоря за моите приятели от Алой, Лепни Дейвис, Джош Манг, Лес Моргенштайн и Сара Шайдлър. Да си изкарваш хляба с писане за някой звучи като оксиморон и аз съм ви ужасно благодарна за това, което направихте за мен. Извадих голям късмет да работя с вас и сериозно се съмнявам, че тези книги щяха да станат и наполовина толкова добри без вашите изключително творчески мозъци. И хумор. И разбира се, печени сладки. За в бъдеще ви очаква разкриването на още по-страхотни детайли. Освен това искам да благодаря и на онези хора в Харпър, които подкрепиха тези книги, на Фарин Джейкъбс, за внимателното ти изчитане на всеки лист, и на Кристин Маранг, за тоталното ти посвещаване, внимание и приятелство. Големи благодарности и на Дженифър Рудолф Уолшот и Уилям Морис, за твоята непоклатима вяра в бъдещето на тази поредица. Много любов и на хората, които споменавам във всяка книга. Джоел, моя съпруг, за неговата способност да предсказва бъдещето, странно защото винаги включва и гаделичкане. На баща ми, Шеп, защото обича да имитира френските туристически агенти, защото помислихме, че се е изгубил в пустинята през декември и защото веднъж ме заплаши, че ще си тръгне от ресторанта, защото им било свършило червеното вино.
На сестра ми, Али, за това, че създаде най-великия екип на всички времена, екип Алисън, и за това, че направи снимка на ски, препарираното агънце, звисяща от устата му запалена цигара. И на мама Минди, надявам се никога да не си биеш ваксина против наивност. Толкова много ти благодаря за подкрепата през цялото време, докато пишех. Освен това искам да благодаря на всички читатели на Малки сладки лъжкини. Обожавам да получавам писма от вас и съм ужасно доволна, че сте също толкова загрижени за героите ми, колкото съм аз самата. Не спирайте да ми изпращате тези страхотни писма. И най-накрая изпращам много любов на баба ми, Глория Шепард. Трогната съм, че си прочела поредицата Малки сладки лъжкини и съм ужасно доволна, че според теб книгите са забавни. Ще се опитвам да включвам все повече забавни моменти за в бъдеще.